да бъде името Ти, Господи, благословено да бъде името Ти. Благодарим Ти, че ни събираш на вечерна молитва. Благодарим Ти, Господи, за Твоите обещания, чудесни обещания. Едно от тях е, че Ти ще бъдеш посред нас. Ние вярваме, че Ти си тук със Своя Дух, дошъл си да ни посрещнеш, да ни помилваш, да ни утешиш, да ни благословиш. Амин. И те молиме и да ни цариш, и да ни спасиш. Смили се за нас, Господи, слава да бъде името Ти. Молиме Те за милост за България, за мир в България. Господи, предстоят избори, другата седмица ли, не знам, но да нема происшествия, да нема побоища. Моля Те да разкриеш всеки хитрец, който се опита да лъже, да купува гласове. Нека всичко да мине спокойно. Амин. Молиме Те, Господи, да браниш границите на България. Молиме Те да благословиш управниците ни, да ги вразумяваш. Господи, молиме Те да благословиш учителите, да търпят, защото децата са много разюздани. Молиме Те да промислиш за вероучение, макар че народа вече не вярва, че е възможно да има вероучение, за Тебе всичко е възможно. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Господи Исусе, за Твоята благодат на това събрание, защото Ти каза на апостолите, на великите първоапостоли, без мене нищо не можеш да сториш. Амин. И затова ние знаем, че без Тебе нищо не можем да сториме. Да, Господи. Но това, което искаме да сториме, да се доближим по-близко до Тебе, да Те познаваме по-добре, защото където си Ти, там има светлина, там има пълнота от радост, там има здраве, там има, Господи, мир и спокойствие. Да. Слава да бъде на името Ти. Помогни ни, Господи, тази вечер, като разсъждаваме върху верността на Твоя апостол Павел. Господи, и ние да се стремим да Ти бъдем верни до край, Амин. За да наследим вечния живот. Благослови нас и домовете ни. Благослови Амин. Нашите роднини по плът. Прибавяй ги към спасяващите се. Господи, давай покаяние на Твоя народ. Молиме Те за тежко болните, които са по болничните легла, които страдат, които се надяват на Тебе. Смили се за тях, Господи. Молиме Те, Господи, за тия, които са в утеснение, преследвани заради вярата, където и да са. Бъди с тях, помагай им, насърчавай ги. Укрепвай ги, пази ги, Господи, давай им двойна и тройна благодат да устояват до край и да пръскат Евангелието по целия свят. Слава да бъде на името Ти, поклон на святото Ти име, Свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. Амин. За болните една икона на Исус Христос. По болност. Да. Добре. Чувам да, брата. Вероучение на сила не прави истински християни. Не знам да погрежа какво. Вероучение на сила не прави истински християни. Чал съм някъде, че не знам коя страна, Русия ли е било, България ли е било, когато църквата е била силна, православната църква, фащала евреите и ги е насилствено покръствала. И някои от тях от евреите били хитри, престрували се, кръсили се, само си служили на Яхве, как си знаели. Това съм нека... Това е станало, по времето на цар Борис. А ти знаеш, не знаеш. А знаеш ли защо са кръстени? Не знам как. Еми, за да не отидат в концлагерите да ги изгорят. Еми, като не знаеш, изпитай и тогава го кръщи. Аз затова ти казвам. Ама те са се съгласили, свещениците се знаят, че ги кръщават формално, за да им запазят живота. Това не са, те не са християни, но направили са го. Българите са го направили, за да не ги изгорят там в пещи. Не, мисля, че и в Европа има момент. Не скоро само да знам. В Европа са ги горели и са ги преследвали. Да, мисля, че само в Дания има спасени 6 хиляди или колко? 4 хиляди. 4 хиляди има в Дания и България. И
Да, и никъде. Само че разликата, макар те ни слушат сега и ми се обажда там една сестра, говори за Дания, че нали, е на първо место в света с най-ниска корупция. Страната в света, която е с най-ниска корупция, е Дания. Да. Че вероучението е задължително за студенти и ученици. Че предмета вероучение на първо место в дипломи. Първо вероучение, после датски език и нещо друго. Обаче, аз слушах едно предаване, че в Дания е пълно с хомосексуалисти. Което май не е верно. Сестра, това ли намери да намериш в Дания? В България няма ли? Ама дали е така, или нарочно го говорят тия антихристите, защото ги е яд на това, а къде е България на по корупцията? Не знам кой от себе се беше някакъв генерал. Се изказа, питах за генерал за корупцията. Корупцията в България като метастази на раково образование, които са обхванали всички етажи на властта в България. Това е корупцията в България. Говори се, не знам какво се прави. Ако тия властници беха християни, така ли щеше да бъде? Освен това, имало е задължително вероучение в България. Аз съм учил задължително вероучение. Нали, до пети клас. И после, вече в пети клас стана доброволно, идваше свещеника и ни преподаваше вероучение. Само един ученик напусна класа. И той го напусна, сега той може би е бил малко съветника по-груп, може да се е изосал. Дело какво бе? Татко каза, че ние сме произлезнали от маймуните. И той вика, Иване, ако вие с баща ти са ви родили маймуни, нас са ни родили човеци. И той напусна елоса си и той спре да идва. А целият клас идвахме за вероучение. Какво съм запомнил аз, защото става дума за вероучение? Всички притчи. Най-притчите за добре самарани, притчата бедния Лазар и Богташа, притчата за довица. Тия притчи, аз ги знае. Нали? Години наред. Има ли значение да бъде задължително? Имало и в тия той урокове ръчения, нали, са идвали и турци, и мухамедани, аз знам техни такива свидетелства. Така. Че те са повярвали, когато са били ученици и доброволно родителите са ето. Там седна, един мъж онзи ден, нали, той човек е мюсулман, не е мюсулман, той ви казва, е равни към Бог, ние сме мюсулмани, но аз не искам да ви лъжа, нали, аз съм атеист. Но ни покани да се молиме за дъщеря му. И като видя резултата, дойде тук и благодари на Бога. Така че ние ще се молиме за вероучение, а брат Христо извинава, че трябва да ти го кажа, че всяка съпротива против вероучението не е от Бога, а е от духа на Антихрист. Разбрали ли какво ти казва? Че тая твоя съпротива в момента е от духа на Антихрист. Тоест, нема нужда от вероучение. Ще учиме ленинизъм, комунизъм. Нали? Това ли иска да кажа? Не. Еми тогава. Аз не съм. Аз знам, че на сила направи християн. Не е християнин. Така е. Не е християнин. Ама тия хора, нашите баби, нашите дедовци, откъде знаеха толкова много работи те за вярата, за отношенията между хората? За да бъдат верни на мъжете си и на жените си. Сега идват хора при мене да се молят за изцеление. Болни, тежко болни. Изневерява ли на мъжът? Еми да, изневерявам по-редово. Защо? Ми от баща. А защо си от баща? Защото мисля, че и той мисля. Ти банали го чети? Не съм. Това е безбожието, брат.
А тие хора са в църквата, 50-та църква, и казват се за кръстени Святия Дух. И се изнервява на мъжа си и няма проблем. И няма проблем. Съжалявам, нали? Ето вчера пък 50-ти християни, миличките, жената е тежко болна, той вика и ми изнемерявах на жената. А аз искам да ви кажа това от опит, ви казвам. Когато едно вярващо семейство, едно искрено, чисто семейство, един е изневери, Господ взима другия. Другия се разболява да го мира. Той го взима, за да не се осквернява. Да. И остава той блудник и прелюбодейство. Да се покая. Дава му шанс да се покая. А другият си отива в небето. Това става. Свидетел съм на много такива случаи, когато си отидаха мъжа или жената и мъжа признава, изневерявал сами. Ако се покая веднага? Еми, ако се покая, Господ знае, аз не знам. Ако се покая искрено от сърце, нали, няма проблем. Няма проблем. Но понеже стана въпрос сега за вероучението, ще продължаваме, защото виждаме, че Бог действа. Брат Христо действа. Действа в Видин, действа в Ловеч, действа в Пловдив и лека по лека действа и образува такива, нали, както е било и моя пра дядо е долу към Арци и това е петото килино училище в България. Събрала е децата от България и по-мъзът, по-такива младежите и започнал Килино училище и им е преподавал вероучение. Някои от тях са станали депутати, на кой беше там, един е депутат, другия писател, друг не знам къп, той ги е учил на вероучение. Затова ще продължаваме да се молиме, колко и да не ти е приятно, че твой приятел Димитър, нали, всеки път носи една бележка за вероучение пак. И така, за вероучение пак, молете се и вие. Молете се, защото е трагедия. 80% по телевизията говорят. 80% от децата в училище се бият и си нанасят такива удари и 60% от момичетата се бият. От момичета ритът се бият и ги дават по телевизията. Как се ритът, кубът се закусите. Какво е това? Какво е това? Аз не съм видял, нали, през моя живот, в колко там 11-13 години съм учил, не съм видял да се бият момичета. Айде, мъже са, момчета са се избивали. Ма момичета да се бият в това. Но сега това е нещо нормално. Защо е? Защото ги учат вероучение. Защото кутат вероучение ще имат срам и свян. Знаете ли тая дума свян? Чули ли сте некъде да се употребява? Не. Няма я. Защо няма? И безбожието е унищожи. Унищожи е марксизъм, ленинизъм. Намери го това постановление, го прочити ви, брат Христо. Постановление А. 344 за Централния комитет на партията за решение на Централния комитет на партията за идеологическата борба. Марксизъмът, ленинизъмът е пълно противоположно на всяка религия. Комунист, който ходи на църква и вярва в някакъв пак, Бог не може да бъде комунист. Макар че ние знаем, комунисти са изповядали, защото са били кръстени и така нататък. Добре. Две изречения са коментирали. Заявявам тук пред това събрание, че аз лично с духа, душата и тялото се не съм против вероучението. Но, ето, изповядвам. Чудно ми е как хора, които служат на Антихриста, ще го ведат официално. Това е Бог. Хора, който Бог ги е поставил да ни управляват антихристи, как те ще го верят? Това ми е чудно. Знаеш какво ти е чудно? Защото не вярваш, брат Христо. В кой не вярваш? В кой? А ти не вярваш в Бога. Ти в какъв Бог вярваш? Ти знаеш ли Бог, ако каже, че ще ги измете за една нощ,
И ще назначи християн. А, тук съм съгласен. Нали, нали говориме и на кого се молиме, ако не вярваме? Господи, ние се молиме за вам, а не вярваме. Нали, в тебе, че ти можеш да промениш България. Може. Че ти можеш да я промениш. Може да я промени, разбира. Аз го вярвам, първо думате във втора глава. Кое? Самия факт на промяната 89. А не бе, той може да пада един човек, колко промени и прави по целия свят. Бог контролира. Не, масоните дърпат конците. Не е верно това. Бог дърпа конците. Масоните може да си правят какво си искат. Може кой да правят, той ги държи и ги допуска на един народ, който не вярва и праща такива да го тормоза. Това става. Масоните искаха 2000-та година да въведат новия световен ред, но не можаха и няма да могат. Не, 1999, аз съм сказал. 1900-та новия световен ред. Европейски Съединени щати, Южноафрикански Съединени щати, Азиатски Съединени, къде са? Нали? Верно, работят, върват нещата, но това Бог го допуска. Разберете, Бог контролира целия свят. Бог контролира. И в Русия, и в не знам къде. Това го казвам, нали, не да се хвала, че съм голем пророк. Но по време на комунизма аз съм и казал, сънувах сън. Че съм на ушите, брат Христо знае къде са ушите, до Горна Малина. Малински брир. Острия брир. Пред мен върви един генерал. Обръща се и ми каза, ще има война. Каква война? България и Турция. И аз казвам, не е възможно. Защо да не е възможно? Съветският съюз и Варшавският договор няма да допуснат никаква война. А той ми каза, Съветския съюз ще се разпадне. Варшавския договор ще изчезне. Изчезна ли? Разпадна ли? Кой контролира? Масоните ли контролира? Бог контролира. И сега, веднага, нали казвам и тия неща, веднага ме извикаха при генерал Михов. Затова изказвам. И той ми каза, аз се върнах вчера от Истанбул. Там дигат турците и искат война в България, танковете в София. Но министъра на отбраната ми откърши един клон с портокалите и ми каза, уверен на това, че турски войник няма да мине границата на България. Няма да стане. Те могат да кракат, да викат, каквото си искат. И той клон с портокалите ми го подари на мен. Докараме до къщи до вратата и аз го служих там до иконата на Исус. И който идвал у нас е виждал той икон с портокали. Но, но казвам, когато Бог каже нещо, това не става, че утре може да стане. То може да стане след 40 години. Може да стане след 50 години. Така са пророчествата на пророците. Минават 30-40 години и тогава се изпълнява това, което са казали. И може някога да има война между България и Турция. А той генерал ми каза, Русия не може да ви помогне. Тогава тя ще има страшно много грижи на изток. Какви грижи има, не знам. Вижте какво става в тайгата. Гърмат атомни бомби. Взривяват атомни бомби по тайгата. Всичко се крие, няма никаква радиация. Лъжа, телевизията излезнах и апаратура показва. А на другия казват, колко бе? 16 пъти е повишена радиацията в България. Пъти, 16. Един път казва нема, на другия ден казват има. Не, 16 пъти бяха... Не обвинявам никого. Ама кой контролира? Бог контролира. Всичко. И Америка, и Русия, и това, което става. Защото трябва да се изпълнят писанията. Сега се готват голем, Иран е голема работа, събрали са Ердоган и Путин там и сега се смачкат Израел. Не могат нищо да направят. Защо? Защото така казва Господ. Ще се наежат срещу Израел и ще кажат сега и ще ги смачкаме, защото донесаха много богатства. И наистина там в Израел имат много богатства. Показаха ни една огромна сграда
И ето завода казва, че тази сграда е пълна с диаманти. Тая сграда е пълна с диаманти от целия свят. И как не са ги откраднали, викам до сега? Как не могат да ги откраднат? Ще отидеме, ще смачкаме Израел и ще делиме користи. И ще делиме користи. Но пророците казват, който посегне на Израел, ще си изпари. Ще си изпари. Това е истина. Защо? Бог ще брани Израел. Брани ли го? Нали? Свидетели сте за 6-дневната война. Медиите гърмат, беха вчера един брат, нали, който казва, аз бех така ги мразих, вика евреите, трябва да ги смачат, да ги унищожат. Откъде? От медиите. Те са виновни за всичко, всичкото зло е от евреите, те са масони, те са чакави човека и християни ли си е, бе? Де Мария еврейка, бе? Исус е еврей, бе. Абе, апостолите са евреи, бе. Първите 120 са евреи, вторите 3000 са евреи, 5000 където им се явил Исус са евреи. Къде сте тръгнали, бе, хора? Къде сте тръгнали, бе? Кого слушате? Кого слушате? Библията ли слушаме? Ели антихристите, които... И така, ще се молим за мир в България, за мир в Израел, за мир в Йерусалим, за мир в София. Ама не, няма да има мир. Ще има. Ако се молим, ще има. Ако не се молим, ще стане като в Сантьяго. Като вижте какво става. Ще ти избият. Страшно. И в Барселона. Сантьяго, 69-та година, бех един месец в Сантьяго. Посланника ми каза, тук живота е както 39-та година в България. Хората живеят, работят и пеят. Имат по 10, по 15, а един чилиец има 24 деца. Тая жена като Зайкина и 24 деца. А портиера дама, който беше на това, говорим си с него, нали? И той ми превежда там един чилиец, който е бил студент в България. Викам, колко деца имаш? Викам, 14. Мислехме още да правиме, ама машинка да вика на жената се развали до тук. 14 деца. И ми показват една географско списание, Чин, издадено в България. И там пише. Чилийските работници рядко виждат на масата си месо. А чилийците ядат месо без хляб. И точно тия, които ми го показаха, ела, заведоха ме на един ресторан, сега ще видиш ми какво ядат хората. Е такива квадратчета, е такива буци, месо печено, телешко, не знам какво. И там се загражда една територия, както е долу Каварци. Най-ниската температура е 15 градуса. Нито се занимават с телета, сами се развързват само с ласата, ловат ги и ги предават. И ги предават. Живеят и пеят. А по улиците там беше... Тук в България не има такова нещо, но там мъжете пеят, а жените свират на китари и на инструмент. Жените свират. Пеят и живеят. Дикът такъв живот има. Който не го мързи, който иска, може да работи, ще работи и така нататък. Но решиха да правят революция, дойде алианти, послаха промените, и нещата си върват. Защо? Защото народът е прост. Не само в България, не само в Чили. Защото народът там се вича, като дойде комунизма там и като дойде ТКС-то и там ще стане рай. И ще стане рай. Това е.
излагани се и руснаци, и българи и така нататък. Извинавайте за отклонението, но Бог контролира това, което става и в Чили, което става в Бразилия, което става в България, в Турция. Всичко това се контролира от Бог. Той държи Вселената в своите ръце. И от нас се иска да бъдем близко до Него, където и да сме. И в Германия, и в Франция, и в Африка, където и да сме, Той да бъде с нас. А и аз благодаря на Бога, че където съм бил, нали, в колко държави, винаги съм го чувствал, че Той е до мен. И ме пази, и ми помага. Помага ми по такива невероятни начини, че аз трябва да разбера, че това е невъзможно по човешки да стане така, както ми е помагал. И съм го усещал, че той е със мен навсекъде, където и да отида. И това искам да ви кажа. С Бога вървете, където и да сте, и не се бойте, той ще ви защити и ще ви опази. Къде си тръгнал, бе, пророци, на Бачо Киро? Къде отиваш, бе? Ти знаеш ли, Египет и вика символ на греха, бе, символ на това. Къде отиваш, вика в Египет? И аз питам пастира, абе, тук един пророк ми говори, еди какво си. Абе, какво ги слушаш тия фалшиви пророки? Абе, вярваш ли Бог? Вярвам. Що не попиташ Бога, вика и питаш фалшивите пророки? И аз се помоли, Господи, да отида ли в Египет? И Бог ми отговори. Само аз знам намерението, което имам за вас. Намерение за добро, а не за зло. За да имате бъдеще и надежда. Заминавай. Пророка ли да слуша? Апостол Павел, послуша ли пророците, когато трябваше да отида в Йерусалим? А те са истински, не са фалшиви. И дъщерите на Филип и Агав беха истински пророци. Затова пророците може да ги послушате, може да не ги послушате. Не им се плащате на това. Защото понекога говорят от себе. Да, така е Павел. Нали беше с тебе Господ във Франция, а? Беше? И в затвора. Всички врати ми се захлопнаха под носа, нали, докато бях тук. А защо ти се захлопна? Да не отидеш в Франция. Една единствена се отвори и това беше за Франция. Ама една единствена. Всичко, до последния момент си казвах... Ма всекъде го отричаха, никъде не мога да дават работа, ето. До последния момент си казвах, ще остана тук, защото майка ми остана тук и така нататък. Стига да намеря някъде, някъде да ми се отвори за работа. От всякъде ме отсекоха. И вече кръвта си продавах и това вече... И по-нататък вече не можеше. Повече нямаше кръв. За продаване. Продаваше си плазма, нали, пълна, за да може да живеят с майка. И сега ще ми кажат, че тук Панчо е бил по-добре. Нали, по-добре е бил. И тия дето казват, по-добре беше, по-добре беше, защото се облажиха, нали. По-добре беше сега, за некои ми даде някакъв вестник там. Какъв вестник беше? На 9 септември има 7000 активни борци, партизани и атаци. А след 80-та година са 240 000. Как се размножиха толкова? Толкова партизани и за... Ама... А тия 240 какво представляват? Ами те са ползвали привилегии. Не съм знаел. Той вестник пише, на всеки активен борец са му давали безплатно пари да си купи жилище, еднократно в живота му. Купува си безплатно жилище. Еми, добре беше тогава, за него. Ама за моята леля и моите роднини, баба ми и дядо ми, 20 лева пенсия. Как се живее с 20 лева? Ама те там ще си отгледат кокошки, нали, ще си насадат градинка, ще си насадат, защото ти не си насадиш градинка, ами и караш си ромаса.
Така че сиромашията си беше и тогава, и сега има сиромаси, но ще има докато съществува на земята човешка власт. Така казва Господ, не аз. Исус казва, винаги ще имате сиромаси между вас. Нема да стане да ги махнете, не може. Добре, ама ние трябваше да попеем, ама се облекне. 574. 574. Вярваме в Словото Божие. Любимата песен на брат Христо и сега, ама не само да пееме, но да изпълняваме, да вярваме. Ако изчезнат реките,
Че в вечността ние ще творим заедно с Бога. Да. Така е. Така е.
Ангелите, а творческия процес в него няма скука, нито умръзва. Няма, и защото тия, които са в Бога, Христа Исуса, те не са мъртви, те са живи. Господ каза, те не са, Той не е Бог на мъртви. Те са живи, ние не знаем какво става в духовния свят. И те си имат сигурно задължение там. А, нали, аз един ден казвам, Господи, това тук се съмнявам, как така? Вечно ще пееме. Не може да се пее вечно, но и трябва да работим вечно. По-човешки е така. Не може да се пее. На другия ден, може, като ми се запя някаква песен вътре в мене, нали не на глад, цел ден и през нощта се събуждам и вътре в мене пее, за да ми покаже, че може. И през нощта си пея някаква песен вътре, в мен си тъналика. Нали, духа ми вътре пее. Ми показва, че духа не се изморява, няма за него дене в нощта. Дене в нощта ще си пеем и ето тази песен, която я пеем, е действително, да я вярвам, че така ще бъде. Следвата да беше коя? За пе и тръгни, така ли? 5-6-3. Тази по-човешки, как показва злата, кристали, ама и по-красиви от тия човешки кристали. Какво е кристалите тук, земни кристали и златови? Там сигурно има злато, но това е съвсем друго. Пътя пред тебе се вие хвала, запей на горе тръгни. Исуса постави най-светла следа и каза след мене върви. Запей, тръгни са, алилуя, амин. Запей, алилуя, амин. Не гледай надолу на тая земя и вярвай, ще стигнеш върха. Дори лавове да върви, не се бой, защото със силна могъща ръка пред тебе застанал е той. Запей, тръгни, алилуя, амин. Запей, алилуя, амин. Не гледай надолу на тая земя и вярвай, ще стигнеш върха. И пътя затвора гори да върви, за вярата ти се клани. Спомни си за Павел и сила тогас, какво беше с тя всеки час. Запей, тръгни, алилуя, амин. Запей, алилуя, амин. Не гледай надолу на тая земя и вярвай, ще стигнеш върха. И да наю врага затворен сам бе, но ти не
цялата земя умити в кръвта, ще застанем на проверка пред Христа. Щом трава нам ги викне, с радост всеки ще възкликне и на горе сам ще видне пред Исусовия трон на небеса. Там у Индия далечна християни са дошли, и от Африка, и братя, и сестри. Всеки с радост ще пожене той през сълзи, що е свят, на небето всеки има своя дял. Ние ще разчитаме на тоя новия. За Бога разчитам.
Нашата църква има южнокорейски мисионери. Нашата църква. Ето, в Едмерска църква има южнокорейски мисионери. Зная една много чудна река, сърцевена вода. Тя тихо тече и без тиха слоза, познаваш и тази река. О, душо, познай сега, Аристарх, македонец от Солун.
На другия ден пристигнахме в Сидон. Юлий, постъпвайки с Павла човеколюбиво, позволи му да отиде при приятелите си и да се възползва от грижите им. Като тръгнахме оттам, минахме под Кипър, понеже ветровете бяха противни. И като преплувахме морето по край Киликия и Памфилия, слязохме до Мира Ликийска. Там стотникът намери един Александрийски кораб, който плуваше за Италия и ни прехвърли на него. И плавайки полека доста дни, едва стигнахме срещу Клит, защото вятърът ни пречеше. И преплувахме под Крит край Салмона. И като минахме с мъка край Салмона, пристигнахме до едно място, наречено Добри пристанище, близо до което беше град Ласея. Но понеже бе минало доста време и плаването ставаше вече опасно, пък и постът беше вече минал, Павел ги съветваше. И им казваше: виждам, мъже, че плаването ще бъде с беди и с голяма щета, не само за товара и за кораба, но и за живота ни. Но стотникът се доверяваше повече на кармиларя и на стопанина на кораба, отколкото на Павловите думи. И понеже пристанището не беше пригодно за призимуване, повечето изказаха мнение да се вдигнат оттам и да стигнат, ако е възможно, до Финик. Критско пристанище, което лежи срещу югозападна и северозападният вятър, и там да презимуват. Но подух на юг и те като помислиха, че са получили желаното, тръгнаха и плуваха по край Крит. Скоро обаче се подигна срещу него бурен вятър, наричан Евроклидон. Корабът биде грабнат тъй, че не можеше да устои на вятър и ние се оставихме да ни носи вълните. И понеже за едно островче, наричано Кливда, едва можахме да удържим ладият и поднесени зад едно островче, едва удържахме ладият. Като я дигнаха, взеха да употребяват средства за поддържат кораба изотдолу. И понеже се бояха да не заседнат в сир, свиха платната и тъй се носих. На другия ден, понеже бяхме силно тласкани от бурята, начинаха да изхвърлят товара. И на третия ден ние сами с ръцете си изхвърляхме корабните принадлежности. Но понеже през много дни не се виждаше ни слънце, ни звезди, па и немалко буре върлуваше и чезна нататък всяка надежда да се спасим. И защото не бяха ляли дълго време, Павел застана посред тях и каза: мъже, братя, трябваше да ме послушате и да не тръгвате от Крит, и щяхме да избегнем тия беди и щети. А сега ви съветвам да бъдете бодри, защото ни една душа от вас няма да погине, а само корабът. Защото нощта ми се яви ангел от Бога, комуто принадлежа, комуто служа, и каза: не бой се, Павле, ти трябва да излежеш пред кесаря. И ето, Господ, ти подари всички тия, които плуват с тебе. Затова, братя, бъдете бодри, защото вярвам на Бога, че тъй ще стане, както ми бе речен. Ние трябва да бъдем подхвърлени на някой остров. Когато настана 14-та нощ, откак се носехме по Адриатическо море, към сред нощ корабниците взеха да угаждат,
че се приближават до някаква земя. И като намерих и измериха дълбочината, намериха 20 растега. Отидоха малко по-нататък, намериха пак, измериха пак и намериха 15 растега. И понеже се бояха да не върхлетят на скалисти места, хвърлиха от кармилата 4 котви и чакаха да съмне. А когато корабниците искаха да бягат от кораба, изпуснаха ладия в морето, под прегло чуще спущат котва от към носа, Павел каза на стотника и на войниците, ако тия не останат на кораба, вие не можете се спаси. Тогава войниците отрязаха въжата на ладията и оставиха да падне вън. И преди да съмне, Павел канеше всички да похапнат. Думайки, днес е 14-ти ден, откак вие в очакване стоите гладни, без да сте вкусили нещо. Затова, моля ви, похапнете си. Това ще запази живота ви, защото ниедно му от вас няма да падне и косъм от главата. Като каза това, взе хляб, поблагодари Богу пред всички, разчупи и начина да яде. Затова се ободриха всички, та ядоха и те. И всички на кораба бяхме 286 души. И като се нахраниха, почнаха да облегчават кораба, като изхвърлиха житото в морето. Когато се разсъмна, не познаха земята, а съгледаха един залив с плитко крайбрежие, към което се и решиха, ако бъде възможно, да пласнат кораба. И като дигнаха котвите, оставиха се на морето, при това разслабиха връзките на кармилата, развиха малкото ветрило наспоред вятъра и държаха посока към крайбрежие. Но налетаха на място, дето морето биеше от две страни и направиха да заседне там корабът. Носът се заби и остана неподвижен, а задната част се разбиваше от силата на вълните. И вълните се надумаха да избият затворниците, за да не би някой да изплава и побегне. Стотникът, като искаше да спаси Павла, възпреги от това намерение и заповяда първи да скочат и да изтичат на земя. Земя ония, които знаят да плават, а другите да излязат едни на дъски, други на що годе от кораба. Тъй стана, че всички се спасиха на земята. Амин. Ами така Господ спасява над 200 души заради апостол Павел. И така идват тук едни сестрички, ще пътуваме. Молете се, да не стане катастрофа, не бойте се бе, заради вас, Господ ще опази самолета, заради вас. Нали, вие сте християни, имайте вяра на Бога. Ами това е четвъртото пътуване на апостол Павел, той тръгва за Рим. И той знае, той е уверен. Не се съмнява, че ще стане катастрофа, че ще загине, защото беше чул гласът на Господ Исус, дерзай Павле, както си свидетелствал в Йерусалим, така трябва да свидетелстваш и в Рим. И тук ни разказва евангелист Лука, откъде са минали по край. Това е хубаво да имаме карта, да го разгледаме, но това нас не ни вълнува много, откъде са минали, по край кой град, по край под Кипър, после до Крит. И другата глава ще разберем, че са се озовали в Малта. Това, което можем да кажем тук, само това, че когато некои наистина бъде ръководен от Святия Дух, нали, и когато той казва нещо и ние не го послушаме,
Нали, Господ пак ще ни избави, но ще ни избави като през катастрофа, през огън и така нататък. Нали? Ако беха послушали, нямаше да стане тая катастрофа, нямаше да загубят кораб. Но хората се доверяват повече на човеците, а не на Бога. За съжаление, и ние много често сме същите. Повече се доверяваме на хората, отколко на Бога. Ако Бог каже нещо, примерно, не бой се, аз ще ти изцеля, ще те помилвам, ще те благословам. Да, ама аз трябва да си намеря най-подходяща работа, трябва да си намеря доходна работа, трябва да си намеря еди какво си. И тогава Господ го оставя да се блъска, да си намира, без да се довери. Така сме и ние, и християните, за съжаление. Нямам намерение сега да ви разказвам същото, което прочетахме. Ако някой има някакъв въпрос към тая глава, имате думата, но не да спориме и да доказваме. А нещо, което не ви е ясно, защо това стана така, защо онова стана иначе, да вярваме, че всичко това е под Божия контрол. Каквито и катастрофи да стават, каквото и да става, ще стане това, което Бог е казал. Апостол Павел трябва да се намери в Рим. Там трябва да отиде и да свидетел. Разбира се, това не случайно става неговото свидетелство тук, че ангел от Господа му каза, че ще има катастрофа, ще претърпат големи щети, но на никой и косъм няма да падне от главите. И когато това се изпълнява, тия хора, които виждат тия откровения, естествено, ще се замислят. Ще се замислят, че има един, който контролира Вселената, един, който контролира живота на всеки един от нас. И ние това трябва да помним, че Той е винаги около нас, до нас, с нас, в нас. Господ е с нас, в нас. И затова не бива да се притесняваме, когато се появи някакво премеждие през живота. Така, добре, сега имаме само една бележка и аз имам една бележка. Град Сита е от към северната част на Крит. А след това минават отдолу, смятайки, че ще е по-благоприятно. Южно минават от към Крит. Защото е имало такъв вятър. Да. Обаче са се оплашили, нали, че може да попаднат на една личина там, която се намира в северното крайбрежие на Африка. И там са ставали много катастрофи. Има си отделно место, където морето е дълго навътре и е плитко. Може да е километри навътре, е да речем 1-2 метра. Такова е това място, където засядат много кораби, които предполагам, че всички са знаели това место и са се опасявали да не заседнат там. Поради тъмнината, която ги е блъскала натам и натам. Така, сутрин след като се молихме с... От тук започва. Благодаря на Бога, че Той и цари сърцето ми. Че ангелите, че Бог ще го и цари на следващата сутрин, след като се помолихме с баща ми, в момента, в който се молихме, имаше огън, който ме изгаряше и ме...
ми също този огън. И му също беше. И той също беше изцелен. Така, молили са, сетили си с бащата и сте се молили двамата, били са болни, той е имал проблеми и двамата са изцелени. Той имаше огън, път се молили за него. Така, преди малко се обади сестра Юлия от Плевен, да се молим за нейния племенник Бранимир, който е в много тежко състояние, цероза на черния дроб. Негово детенце е починало, не можах да разбера колко годишно, около 10 годишен, и от тогава той се е пропил. След смъртта на детето се е пропил и сега е болен от цероза. Да се молим Бог да му даде сила да остави алкохола. Вие знаете повече от вас, знаете случая с Роберт, който имаше цероза на черния дроб. Нали, беше много подпукнал, беше много зле. Той пиеше и пушеше по 10 кутии цигари. Когато го посетихме от дома, той се покая по мирния дроб, отрече се. Повярва и майка му. Бог го изцели, той дойде на Болинерва, да има го сниман, свидетелства, нали, че е напълно изцелен, оправи се, нали, беше подпухнал, беше отслабнал, стана хубав мъж. Но, започва да идва нашите събрания, но се отклони. И това отклонение стана нещо страшно с него. Появила се некоя красавица около него, той е една висок, красив, хубавец. Харесала го и той я е харесал и са започнали да си излизат така по ресторантите и той е започнал да й прави компания, да припава цигарата, пие по чашка, уж само по едно, по две. И след това започва отново да пие, пред да идва при нас. И ние сме виновни, че не го потърсихме. Сестра Розалия те познаваха, един ден дойде и каза: Роберт е починал. Бог го изцери и не можа да опази изцелението си. Много хора Бог ги изцерява, но те не могат да опазят изцелението. Те искат да се върнат в стария си живот, да си карат живота както те си знаят. Ако си изцелен от рак, от цероза, спираш да пиеш. Не може, не може да пиеш. Или си изцелен, примерно, от бъбречна недостатъчност или нещо друго. Но съблазните са около нас. Дяволът му праща тая красавица, той се влюбва в нея. Какво да прави, за да я задържи, трябва да я угажда, а на здраве, а на здраве. И така загина. И така сестра Юлия ни моли най-искрено да се помолим за Бранимир. Господ да му даде сили и да откаже алкохола и да го докосне, както и цери Роберт, така може да и цери и него. Лекарите казват, цирозата не е излечима Бог. Обаче ние знаме, че за Бога е лечима. Да се молиме за Галина, която има рак на лимфите, венета, рак на гърдата с сърсейки по костите, така съм писал лимфите, но той е по костите. Не знаеме какво стана с Веселка, имаше тумор в главата с сърсейки. Молихме се за нея, имаше големо помазание, голема радост. Веселка има детенце на 7-8 години, Господ да й даде съвършено здраве. Молихме се за Цветелина с рак на белия дроб, също голямо помазание, голяма радост беше. Молиме се сега за Елена, която има рак на стомаха.
Нали, тя изповяда, че е била член на партията, била е преподавателка по биология, но сега е повярвала и пее в, на клира в една православна църква. Да се молим също за защита на Йорданка, която е оперена от тумор в главата и е добре, слава на Бога, но да я пази Господ. Да се молим и за Елвира, автоимунно заболяване с камък в жлъчката. Автоимунното заболяване за лекарите неизлечимо. Това е така наречената вълчанка. И аз обаче съм свидетел на изцелението на Светлана. Сте чували за нея. Тя беше болна лупост, същото заболяване. И ту един орган се разболява, ту друг орган се разболява. 24 професори беха се събрали там на консул за нея, защото нейният дядо беше, е бил командир на партизански отряд. На негово име е кръстено село Гранит. Той е погребан в площада там, на това село. Тогавашният началник на военната болница е бил партизанин от неговия отряд. Той е събрал 24 професори и са казали на родителите, ако има някъде по света лекарство, билка, лекар, който може да помогне, ще го намериме, където и да е по света. Но трябва да ви кажем истината. В световната медицинска практика няма изцелен човек от тая болест. И когато тази бабата плачеше в Александър Невски, аз плезнах в Александър Невски и ни се стриме по каниха, викаме, тук една жена плаче да я заговорим и тя ни разказа. И аз се изслушах и казах, в световната, аз не съм лекар, не разбирам нищо, нали, от тия неща. И вярвам на лекарите, че са ти казали тия 24 души професори и са казали истина. Но аз знам, че в Господната практика има и изцелен човек от тая болест. И тя каза, какво искаш да кажеш? Вика, вие вярвате ли? Вярвам. Има ли в световната медицинска практика и царен човек, който е от 4 дни в гроба? Правят изхумация и го изцеляват. Няма, нали? Е, да, ама в Господната практика има. Може ли да дойде у нас? Може. Помолихме се на една дрешка. Помазахме я с масло и отидахме с родителите в ВМИ болницата. Момичето се е разболела, която е била на 9-ти клас ученичка. От очите й течеше вода, тук от рамото й беше подпуканало, като изгоряло. И баба й каза, защо плачеш? Не плача, бе, баба, вода тече от очите. Не знам защо. Не знам откъде дойде тая мисъл в мен да я попитам. И казвам, като завършиш средното си образование, ще кандидатстваш ли? Явно Святия Дух ме накарал. И тя трепна, ай така. Трепна, усмихна се и вика, да, ще кандидатствам икономически. Излизаме вънка в коридора, бабата реве, защо, оле-ле, тя умира, говори за... Викам, млъквайте ме, нали сме звъщи да се молим, какво умира? Не го говорете, това умира. Нали, говорихме по този въпрос. Не говорете, тя ще умре или тя, къде е тази вяра, къде ви е вяра? И след, като облича дрешката, става такова чудо в болницата, че нейните изследвания, всяка седмица и правят изследвания, се променят точно с едни и същи параметри. Нали, ако да речем там, не ги знам, нали, утайката е 30,
за една седмица става 25, за другата 20. И с едни и същи за всяка седмица. И с 4-5 седмици Светлана беше изцерена съвършено здрава. Първият човек изцерен от тая болест в света и в болницата, ВМИ болница, професора Струк събира, той е евреин по народност, събира професорите, правят тържество по случай изцерението и бабата тича, аз бех на село и по пътеката. Брат Пешо, Светлана и Церена, слава на Бога! Минават години. Тя кандидатства, завършва висшето си образование, приема тя икономическия. И един ден идва при мене брат Цецо, той го познава, другите може да го познават. Той е покойник сега и казва, сънувах сън. Сънувах Господ Исус Христос, казва, иди при Петър Велев и двамата идете в дома на Светлана. И той дойде дома и ме пита, какво ще правим, нали тя е изцерена? Към не знам. Бог като каже, какво трябва да правим? Какво да се пазариме ли, за какво трябва да правим там? Не знам какво ще правим. Родителите и бабата много се зарадваха, поканиха ни в кухнята, сложиха кафе, някакви сладкиши. Започнахме да говорим. И брат Цецо пита първо бащата. Викторе, има ли Бог? Има! И той е верен и върши чудеса. Пита майка. Станка, има ли Бог? Има. И той е верен. Запрана бабата, има ли Бог? Има. И той е верен. Но иска и ние да сме верни. Ако нещо сте обещали пред Бога, трябва да го изпълните. Това казва той, но той нищо не знае за обещанието, което аз знам. Дали, когато бехме в Александър Невски и тя плачеше и аз си казах, че Господната практика. Има такъв човек, има шанс, има Господ да изцери. Тя се обърна нагоре, прекръсти се, погледна към небето и каза, ако Бог изцери Светлана, аз ще свидетелствам на тия професори и ще им кажа, благодаря и за грижата. Вие казахте, че в световната медицинска практика няма изцерен такъв човек. Сега Светлана е здрава. Ще свидетелствам. Това аз го знам. Но съм го забравил, минали са примерно 10 години и аз се питам, Запряна, помниш ли какво каза в Александър Невски? Помниш ли какво обеща? Отиде ли да кажеш на професорите? Ами не съм. Сега взимам утре една кутия бомбони и иди първо при този професор, който беше напоследък, нали, еврейна, Аструк. На тоя еврейн трябва да му кажеш, докторе, професоре, благодаря ти за грижите. Много ти благодаря за грижите. Ето той е направил, той, Аструк е направил тържество в ВМИ болницата за изцерението на внучката. Кажи му, знаеш ли кой изцери Светлана? Благодаря и за грижите. Но лекарът е Господ Исус Христос. Нека чуе той еврей. Минава дни. Ходи ли? Не съм. В същото време я викат в партията. А това е времето, когато веднага след промените там, 90-та година. Какво сте се разшумяли там около твоята внучка? Какъв Господ бе? Какво е това? Тя им отговорила. Вижте какво. Аз тук плащам ли си членския внос в партията? Да. А бъркам ли ви се на вас, в вашето семейство, какво вие правите? Не ви се бърка, нали? И вие не ми се бъркайте в моето семейство. Това не е ваша работа. Обаче,
Явно, когато раздаваха червените куфарчета, те също са получили едно такова куфарче. Тя ми се похвали, брат Петре, дадоха ни помощ и си купихме нова кола, джип. С тия пари от на тоя локал. Купихме си джип. Народните пари, проблема за локал. Абе, викам, иди да кажеш, бе, и ти знаеш ли какво да обещаеш пред Бога в храма, да кажеш и ето тук вие видахте, нали, и какво става със Светлана. И отиде ли, бе? Ами, вика, ходих, вика, ама на Октомврийската революция и тия професорите ги немаш. Абе, на Октомврийската революция е празник, те няма да са в болницата. Отиваш след Октомврийската революция. И бабата не отиде да свидетели. И момичето стана на 30 години. И тогава изведнъж се разболя от бъбречна недостатъчност. Ходили по морето ли, къде са ходили, настива, много жестока настинка, удара бъбреците и ние се молиме и Господ дава едно видение на Янко, ти го знаеш, Янко, на Ценка, брати, в този дом има червен байрак, докато не се махне байрака от този дом, второ изцеление няма да има. Една сестра и се дава, тя казва, брат Петри, искам да ти кажа, но не пред църквата, Лана Старни, кажи сестро, казва ми се, аз не познавам хората, нито не я познавам, но ми се казва. За да бъде изцелена втори път Светлана, майката и бабата трябва да напуснат партията. Тя не знае нищо, но аз знам. Бащата не е член на партия. Бабата и майката са членове на партия. И аз трябва да отида да им кажа. Отивам и им казвам. Искате ли Светлана да бъде изцелена втори път от бъбречна недостатъчност? Искаме, да, вярваме, че Бог може. Има обаче сега условия. Понеже не отидахте да свидетелствате, сега условието е да се откажете от партията. И те се замислиха, мислиха и по едно време и двете казват, не можем да се откажем от партията. Нашата младост, нашия живот е преминал с тази партия и ние с нея ще си отидем. Не можем. И аз си тръгвам, казвам, аз само ви казвам, виждане. И Светлана казва на майка си, майко, моля те, настигни Чичо Петър, защото чувствам, че силите ме напускат и може би и тая нощ ще умра. Иди, настигни Чичо Петър и кажи, че се отказват от тая партия. Обаче тя не ме настига, мисли, че Светлана се шегува и до сутринта Светлана заспива и си отива. Но тя беше ми разказала, че е сънувал Господ Исус Христос, който е казал на Светлана, той е влезнал през прозореца и е казал, Светле, не мога да ти изцеля, докато майка ти и баба ти не напуснат тая партия, защото много силно те тегли света, ти ще отидеш в света и ще си загубиш душата. А аз искам ти да бъдеш с мен през вечността и да гледаш моята слава. Затова не мога да ти се. Те трябва да изпълнят. И аз, когато тя ми разказа, съм викам, наистина ли те влече този свят толкова много? Наистина ме влече. Моят дядо е бил командир на партизански отряд. Каква щеше да стане? Депутатка. Тя? Депутатка. На местото на тая сега там, дето много приказва. И какво щеше да стане? Да си загуби душата. И когато тя почина, аз се сънувах в снежно бели дрехи. Нали? Спасена е душата. Но
пред гроба, майката дигна ръце нагоре. За какво ми сега този живот? Лицемерие. Заради партията. Сега този живот ти е заради партията. Но разберете, тия хора са вързани. Детето му умира и не може да се откаже от членство на някаква партия, от нещо. Не само за партията. Детето на този от Елимпелин блъска се, паща така в касата, бам, главата с всичка сила, лега на земята, удара се от земята. Мозайка. Не го боли ли, не знам какво. Аутизъм. И му казвам, дай да свърлиме тия книги тук. Банга, Дъно, Тоя. И той съгласи книгите. И свърлихме книгите. Детето е 7 годишно. Подобрява се. И тръгва на училище. Обаче все още си има проблем. Но един раф се наредил с дискове и му казвам, каква е тази музика? Еми, това вика е такава, рок. Рок музика на тия състави и така нататък. Искаш ли твоя син да оздравее, да бъде съвършено здрав? Ти биде подобрението, нали го виждаш се? О, не бе. Това е сантиментална стойност. Това никой няма право да го пипа. И детето му е болно. Сантиментална стойност, тия буклуци. Абе, това ще го слушаш ли сега тук, тия дискове ще ги слушаш? Може да не ги слушам, но... Разбирате ли, хората са вързани. Едни за книги, други за сантиментални стойности, други за някакви буклуци. Некой донесъл. Какво да правиш с тия хора? Когато отивам да се моля по една парализирана жена тук в Люлин, аз съм видял с очите си две, една след друга, сестра Кети, парализирана, не може да мърне ни пръст, ни глава, ни ръка, нищо. Парализирана. Помолихме се за нея през нощта изцерена и понеделник беше на Батчо Кирова църква. Сестра Здравка, на Ксения майка, ти познаваш майка, парализирана от Паркинсон, не може да мърне, лицето маскообразен вид. Доктор Кръстева казва, остава 3-4 дни, не може да мърне, пада от кревата и си чупи тазобедрена кост. Идва бърза помощ и казва, ами тя умира, не има какво да я караме по болница, тя си замина. Помолихме се за нея. Обаче те се отрекоха по мирния договор и трите. И аз си отидах на село, идвам тука и викам, сега ще ги видя с черни кърпи, сигурно. Толкова ми е била вярата, нали, молил съм се и целени. Обаче те търчат срещу мен и ухилени. Ко се смеете, бе, майка ми умира, коя е косва? Няма да умира майка ми. Майка ми стана, Бог и цари и така да намерете Петър да дойде. Да ме види жива и здрава. Отивам звъна на четвъртия етаж там в Младо, един блок, вратата се отваря, тя стои на вратата. Здрава, крака й, чупен, зараснал за една нощ. Е, това е Бог. Но, какво става? Трябва да говорим истините, защото нямам нищо против този архимандрит. Тия трите сестри се изповядаха при архимандрит Серафим, който е на голяма почет в България, има много хубави книги, той е поет, нали? Кой е Алексеев? Алексеев, да. И те отиват там, свидетел. А Ксения, същата вечер, Ксения е болна от, в книгата е описана там, от артрит на рамените стави и целият гръбнак е ошипен. Целият гръбнак е ошипен. И какво става? Молиме се и за нея. Тя спи така на раменете. Ако легне по гръб, страшни болки. Ако така болки, но не. Само така на раменете, на колене, давай. Така спи. На лакци и нещо. Лекарите казват, много сте закъснял. Физиотерапията, ужас. Гимнастика, йоги, това страшни болки.
За тая молитва за майки и за нея, на тя се ние сънува сън, че една ръка с бяла такава риза минава така по главата на майки, помазва по такава, по раменете ми се беше на майки и сутрита майка и става. Снежана сънува сън за Ксения, че същата ръка, тя сънува сън, че минава така надолу, по гръбнака, после от тук и Ксения и Серена. Коя е тая ръка? Божията ръка. Това е Божията ръка. И те отиват и разказват всичко това на архимандрит Серафим. Кой е този човек, който едва ли се е молил? Петър Велев. Петър Велев. Той е Петър сектант. Няма да го поздравяват. Няма да го пускате да влиза в къщата. И те ме срещат на площада пред Александър. Какво да правим? Брат Петре, архимандрит Серафим каза. Искам вижте какво. Успокойте се бе, хора ме, успокойте се бе. Ако не ме поздравявате, мен няма да ме боли бе. Ама няма изобщо да ме боли, че няма да ме поздравят. Ама не може така. Къде стигна? Еми, викам, не знам. Аз ви казвам, че няма проблем, не ме поздравявайте. Няма проблем. И Ксения по едно време се отхили и вика, сетих се, какво? Абе ще те поздравяваме, но не гледам да му казвам. Разбирате ли какво правим? Ще те поздравяваме, но не гледам да му казвам. И така, вярвайте, брате и сестри, че Господ е мощен и силен. Тази душичка, за която ви говоря Елвира, с автоимунно заболяване има две дечица. Едното е на 8, а другото е на 6 години. Тази майчица, Господ да й цели, нали, да си отгледа дечицата. Знаете, за сестра Райна, че е оперирана, Господ да даде пълна победа и пълно изцеление. Амин. Да се молим за Диана, тя едва миналия път тук беше. Тя също има проблем, има миома, страхува се да я оперира. Аз съм свидетел на брат Христо Петров, но от вас го знаят, брат Христо го знае, ти сигурно го знаеш. Неговата съпруга също имаше миома. Без операция молихме се за нея и миомата изчезна. Нали? При нея знам този случай. За съжаление, след това Христос се разболя от рак на простатата. Отидахме да се молим за него, но той вместо да се смирява и да ни слуша какво говориме с един човек, той почна да ни получава. Лежи, не може да мръдне. Брат Петре, ти си се заблудил. Ние говориме там на зъбчето, че то Петър Велев много се е заблудил. Той е станал православен. Той проповядва, че трябва да се кръщават деца. Той не знам какво прави. Викам, Христо, за какво си ни извикал тук сега? Аз пак ще проповядвам, че трябва да се кръщават децата. Защото съм абсолютно сигурен, че трябва да се. Ма те не разбират нищо децата. Ма какво трябва да... Ти какво па разбираш от кръщането? Той като разбира. Ти какво разбираш? Какво разбираше Йоан Кръстител? А пише. Елисавета. Той е в отровата на майка си. Нали? На 6-я месец. И тя казва, откъде ми да дойде майката на моя Господ? Защото щом чу поздрава, младенеца заигра радостно в отровата. Какво разбира детето в отровата? Разбира ли нещо? Да не разбира. Ама докосва ли го святето? Ми докосва го. Докосва детето в отровата на майката. А вие казвате, то не разбира, трябва да стане на 18 години, то да разбира. Какво ще разбира тогава? И като стане на 18 години, нахапа греховете и до там. И за съжаление, жена му Бог е и цари, а той си замина. Не иска да слуша, иска да ни получава. Същата работа Васил, нали? Беше там. И брат Патриков ги пита. Абе вие, той брат Петър, за какво сте го извикали? Да ме получават. А какво ме получават?
Исус бил възкръснал в събота. Абе, момчета, не е верно, това е лъжа, това е ерес. Това, тая ерес, като я проповядате, вие сте под проклятие. Освен това, Исус знае точно деня, часа на вас, на второто пришествие, и той, като го знае, сега може да го каже на някой там американец или англичанин. Не го знае. Как така не го е? Той е Бог. Не го знае. Аз ти казвам, че Исус не знае, защото Исус го казва. Нито ангел, нито дух, нито, никой не знае часа и време. Защото не е определен този час. Той зависи от разврата на населението. И ако населението на земята се покае и има вероучение, този ден ще се отдалечи. Ако се отстъпи християнството, този ден ще се приближи. И ти не можеш сега да ми казваш, че на тая дата, защото преди теб Нострадамус е казал и масоните му вярват, че 1999 година настава рай на земята. Настана ли рай сега 1990? 1995 година Израел ще да бъде унищожен от арабите. Беше ли унищожен? Еми не беше унищожен. Значи какво е това? Лъже пророчество. Момчета, искаш ли да оздравя? Искам. Откажи се. Не, ти се заблуждаваш. И ми се обажда по скайпа Петко и казва: брат Петре, но Васко иска да живее. Ма аз знам, че искам, а вие що не мисля? Защо ме извикахте? Вие защо ме извикахте там? Да ме направите еретик и аз да проповядвам, че Исус е възкръснал в събота. Какво печените от това? Как ще възкръсне в събота? Печелят служба на лукави. И Васко си замина. Нали, приятел ми беше, добро момче, той ме психически беше, имаше нещо психично отклонение. Бог да цари, слава на Бога, работеше си. Разбирате ли ме какво ви говоря? Не ме викайте да се моля там за вас и вие да ми четете лекции, какво трябва да направя. Не ме викайте, защото Господ не иска такива молитви, много велики молитви, дълги молитви. Той иска да повярваш и вижте как работят апостолите. Как понаправиха апостолите с този хромен? Погледни ни. Исуса Христа на заранината и царява. Толкова. Викаха ли силно? Молиха ли се му? Не се моли. Исус те изцерава. Толкова. И той го изцерава. А ние сега, ма не, сега трябва да направим това. Ние сме направили схема. Сега, съжалявам, моя първа братовчетка, нейната майка беше сестра на моята майка. Нейният баща е първи братовчет на баща ми. От двете страни сме братовчети. Разболява се от рак. На бедрото излиза една буца и аз отивам при нея и казвам, и се моля за нея. Там в къща на редута живее. И Святия Дух ми казва: кажи на братовчетка ти да изсвърли портретите на Ленин от мазето, за да я изцерят. А докато тия портрети на Ленин стоят там, няма да изцерят. И аз си казвам, има ли портрети в мазето? Има. Моя зет е доцент на ВМИ, Ленин, и оттам е донесъл портрети и ги изложил тук в мазето. И кажи ми, кажи му, викам на зети, да си вземе другара Ленин и да си го занесе там в апартамент. Ако ти искаш да оздравеш, трябва да изсвърлиш тия портрети. А, Пешко! Пешко! Моля ти! Аз вика там в нашата църква, тя ходеше в ново поколение. Сестрите сме се събрали. Верижен пост. Всеки ден има по една-две сестри в пълен пост. И Бог ще ми цари. Ще види, че Бог ще ми цари. Та нема, Господ е дребна, вика за някакви си портрети. Заради тия портрети ли няма да ме... Бог ще ми цари, бе Пешко. Дай Боже да те изцели. И сега вие мислите ли, че тя ми е първа братовчетка? Че не съм се молил за нея, както за тия другите, които Бог ги изцели от рак. Повече съм се молил. Нощно време съм се молил. Сестра ми се обади.
Анчето на Леля Евдекия е починало, трябва да ходим на погребение. Няма да я изцели, Господ. Толкова е трудно да се вземат тия портрети на Ленин и да се изсвърнат или да се дадат там на некои музей или нещо, ако има музей на Ленин. Но като каже нещо Господ, една сестра, нали, да не я казвам. Виждаме във видение и Бог наистина е изцелил. Много страшно заболяване, но сега още има проблем. Държи един портрет така и аз в гърб я виждам и портрета не се вижда кой е, но отзад рамката е толкова. И чувам глас. Ако не изсвърли този диктатор от дома си, не може да има пълно изцеление. Ако не изсвърли този диктатор Сталин от дома си, няма такъв. Аз съм сигурен, че има. Няма такъв. Ами, намерих, вика, там в, има в някаква книга имало портрета, ама не портрета, а снимка. Нема, това е портрет, това трябва да се намери да се изсвърне. Това е Божията. И хората са забързани и не могат. Отиваме в Люлин, започнах да ви говоря, парализирана жена. Отидах и казвам и за тия парализирани. Господ се дигне. Какъв е това бюстука? Един толкова голем. На жена някаква, черна, нали, гола, до кръста, жена. Всичко черно. Това, жаме ми го е пратил от Южна Африка. Това дърво е махагоново дърво, това не знам какво е. Те срок. Искаш ли да станеш от дърво? Искам. Това трябва да ми свалиш от къща. Аз не знам кой шаман там е паял на това дърво. Ма не, това няма да стане. Това е от сина ми, няма да го изсвърля и така. Викам, довиждам. Чао. Довиждам. Отиваме при една жена, парализирана също долу на до кошарите. Нейната дъщеря беше водеща в телевизията и внезапно почина. И майката, какво е станало, пада и се парализира. Отиваме при нея, тя лежи на леглото, нощното шкафче, Свети Серафим Саров. Дан, браво. Викам ви сега, за този Свети Серафим може да стои. Но той е антихрист, какво прави тук на нощното шкафче? И свърли го, ако искаш да оздравееш. Той е писал литературни измислици. Викам, добре, защо не е написал литературни измислици за баща си или за майка си? Аз ще пиша литературни измислици за моя Господ. Няма да стане, и свърли тоя поклуб. И Димчо го пана го така да го отпори тази. Не пипай книгата, парализирана, ама е така се нади. Не пипай книгата! Викам, остави книгата, айде да си ходят. Ма няма да се молите. Безсмислено, няма смисъл да се молите. Вие разбирате ли как е вързал дявола хората за една книга, за един, за един портрет, вързани хората. И ние се чудиме как ще сме вързани. Вързани сте. Вързани сме. И дано Господ да ни освободи и да се смири на тази душичка Елвира с тия две момченца, Господ да ги опази. Така продължаваме за Гергана, за защита. Ли Гергана, Господ и цари, имаше рак на гърдата. Да се молим за Красимир, за защита. Аз вярвам, че и царен, той си ходи на работа. Да се молим за Лили, която знаете за нея, да, за защита, защото на 5 скенера търсят рака и го няма. Така за Красимир и за една сестра, която не желая да се казва името, за нейното пълно изцеление. Има много добро подобрено за нейното пълно изцеление. Така, ако вие имате някоя нужда, казвайте. Ти не каза за сестрата на Светлана, че и тя си отиде.
Кой? Сестрата на Светлана, нали също беше починала? Защото беха правили някакви магиозни чистки. Ами да, истории. Това трябва да ви го кажа, нека да знаят тия, които не знаят. Защото аз сънувах сън, че Светлана е на един балкон в бели дрехи и ми казва: Чичо Пешо, води се на майка ми и баща ми да внимава, защото ще пострадат. Наташа е предупредена. Наташа е предупредена. Но и ти ги предупреди. И аз се обаждам и казвам: сънувах Светлана, че правите нещо, вие си знаете, отклонявате се от вярата и ще пострадате. Ами, добре, благодаря. И точно на нова година сестра ми ми се обажда и казва: ами, трябва да ходим на погребение. Какво погребение, бе? Ми вика, майката на Светлана е починала. И аз отивам, отекте малко две живеят, направо отивам там, те не е починала, тя не е разбрала сестра ми. Скупат си косите, как, Господи, Господи, как, защо Господи, защо Господи? И вчера ме питаше той мъжа на тази жена, с която е болен. Защо? Почна да говори защо. Вика, млъквай, тая дума няма да я употребя. Тая дума има право да употребява Бог. Той казва: ти не можеш да... Защо това, защо това? Защото си грешник, защото и аз съм грешник, за това. Ако не сме загрешили, няма да имаме никакви проблеми. Освен това, може да сме съвършено чисти и като Йоб, и Господ да ни прати изпитание. Не може да пи, защо Господи, защо Господи? И те: защо Господи? Какво бе, какво стана бе? Какво стана бе, Наташа? Какво Наташа бе? Успокойте се. Седнахме пак в кухнята там. Ами вика, дойде една сестра. Сестра, внимайте с тези сестри, които се подбизават по църквите. Сестри, слуги на сатаната. Претенции, че тя е християнка, че е кръстена и че не знам каква е така. Дойде и каза: молих се на Бога за вас и Бог ми откри, че Светлана не е починала от бъбрична недостатъчност, а е починала от магия. Направено е магия и сега. И сега ще разтуриме магията. Сега взимате едно яйце, занасяте го в гроба на Светлана, там където предполагате, че е сърцето. Седи там 48 часа това яйце и ми го донасяте на мен. Аз разтурам магията и Светлана, душата на Светлана ще се прероди в дете на Наташа. Абе, викам, вие какви християнки сте, бе? Как ще се прероди, бе? Нали ходите на църква, бе? И тая ходи ли на църква? Ми ходи, вика. Ходи на църква. Така че ние не знаем какви хора има това. Малко се отклонявам. Викат ме две сестри. Две сестри, едната се казваше Естир. Ама не е тая Естир, да не помисли, че тая дето е сега. Двете редовно се идваха на Вачокеро и нещо закъсаха. Некви проблеми имаха, газът ги, некви дяволи, нещо имат. И аз моля се за тях и сънувам, че къщата им е пълна със сажда. И вътре не може да диша. И когато отидах там с един от дяконите на Вачокеро, отидахме там, те се представиха, сестра Естир, сестра и родени в Пловдив, тук на Бачкиро редовно посещава. Техния баща бил приятел на Славчо Трънски и е такива работи, които мен много не ме вълнува, но им казвам: това правили сте на врачки ход? Не. Това правихте? Ви как е? Не. Това прави? Не. Да имате книгите на дъно, на този, казах, лъжи учител, на този
така, еретик дамо, те като скочиха срещу мен и ще ги да ме рабират. Какво? Ти да говориш така за учителя? Какъв учител, той е лъжа учител, бе. Затова ми са прави. Нема да пипаш кините на дърво. Викам, чао, виждам. И той е брат, викам, брат Петър, чакайте. Но нема смисъл, докато седи дърво тук, нема да има, разбирате ли. Тия хора редовно си ходиха на Бачо Киро и учителя. Едно друго момиче имаше там, ослепя и умря. И ти му говориш, то си знае него. Тя сутрин става, всяка сутрин става и гледа и изгръба на слънцето. И гледа в слънцето, за да я изпълни Святия Дух с пророческа дарба, да вижда видения. И това момиче идваше редовно на Бачо Киро. Ослепя и почина. Казвам ви го, пред Бога ви го. Вие разбирате ли какви хора има по църкви? И какво става с Наташа? Дали яйцето там, тя сложила един картон на масата, драскала нещо по картона и почнала да гадае по картона. И яйцето там го разнася и не знам какво направила с това яйце, къде го е денала. И Наташа с този джип, дето подариха партията парите, с мъжа си тръгват на нова година да празнуват заедно с бащата и майката, нали, загубили с Светлана, те идват тук да празнуват. И при Костенец, както си карат джипа, насреща идва някаква кола с много голема скорост, челен удар, Наташа на место. Мъжът е с потрошени крака. И на нова година, вместо тържество, поздравяем. Мили брата и сестри, очистете домовете си, освободете се от тия идоли, освободете се, отдържете всички връзки. Разберете ме, не ги слушайте тия лъже пророчици по църквите. Лъжат! Сега, ми се обади, кога ми се обади по телефона? Брат Петре, една сестра е при Благовест Белек. 40 дни е постила. И Бог я е завел в Ада. И там в Ада е видяла много християни осъдени, защото не са си давала десятъка. Не са си давали десятъка. И Бог ги е пратил в Ада да се мъчат, защото не са си давали десятъка. И още една такава пророчица имаше от Еквадор, която е била проститутка и след това е повярвала и след това Господ и се е явил, завел я е на небето, после я е завел долу в Ада и там тя е видяла Йоан Павел II, папата, и не знам кои там патриарси, папи са в Ада. И много християни, които не са си давали десятъка. Може да се разпиша с двете думи, че тия две жени са лъже пророчици. Но го питам Благовест Белев къде я е поканил. Къде я е поканил тя да говори 40 дни е била в пост, като Исус, като Моисей. И това ли ще й каже Господ? 40 дни в пост, за да й каже, че който не си дава десятъка, нали е във Ада. Ето, аз не си давам десятъка. Не давам. Знаете ли защо? Защото Бог е мой баща. И аз на моя баща никога не съм му дал десятък. Никога. Нито той искал от мен десятък, нито аз съм му дал десятък на баща. И Бог е мой баща, бе, към десятък. Аз съм негов. Аз му принадлежа, вие му принадлежите. Той е вашия баща, всичко ваше е негово и всичко негово е ваше. Какви десятъци? Това е лъжа. Няма в Новия Завет десятък, запомнете. Това е лъжа на пастирите. И с този десятък те ще се събудат в Ада. И знаете ли защо ще се събудат? Защото взимали десятъци. И тия десятъци не са отивали по предназначение. А са отивали да си ходят на екскурзия до Америка,
до Корея, до Австралия, до Япония, с тия десятъци на сиромасите, на тия довици и сираци, десятъци. Слушам го тук на зъбчето, един пастир, не е този Румен, Неделчев. И една сестра, отдавна беше това, нали? Една сестра каза, пенсията ми е 27 лева. Какъв десятък трябва да... Какъв е сестър? 10%, 2,70. И аз станах да отида, той се знал да воля и избега, да се разправям с него. Абе, ти чуваш ли си какво говори? Бе, тя 27 лева е пенсията на тази жена и ти искаш да иземеш хлеба. Десятък да ви дава на вас. Нали? Да може да се разхождате насам натам. За съжаление, нещата са много сериозни. Не се плашете. Аз се молих за... Помолих се, Господи, къде се намира Йоан Павел II? Разхожда се при мен облечен в бели дрехи. Това е Йоан Павел II. А не във това да се мъчи там, поред решението на Кремъл. Нали? Такива пророчици, не им вярвайте. Освен това, ходила е в рая, после ходила в пада, па после пак отишла в рая. Не може да отидеш в пада, може да сънуваш сън. Ето аз два пъти съм бил в... съм сънувал сън, че се намирам в нещо, сигурно това е ада, предполагам. Нали казал съм ви? Води ме някой, който аз не го виждам, но той ми говори. И ми каза, сега ела тука, мине от тука, виждам една група дяволи, точно такива с опашки, с ругаси говорят, събрали се пред вратата на една зала и изведнъж един каза, бягайте, идва един, в който се е вселил Исус. И те се разбегаха, един от дяволите легна в една лок, такава канапка и се затрупа с пясък и се скри под песък. Ние си минахме и отиваме пред една врата, пред която стояха дяволите. Пълна с натиплени души, като сенки, сини сенки, сини сенки. Като виждат си, са образи, но са души. И той ми обяснява. Тук са затворени. Човеци, душите на завършилите семинари, богословски факултети, духовни академии, библейски училища, които не са повярвали във възкресението на мъртвите и са учили хората, че няма възкресение. Какви са тия хора? Какви са тия хора? Това са хора, които нито влизат, а и на влизащите не позволяват да влезнат. И сега има двама души, които аз знам свещеници, а объркал съм, аз съм казал Димитровград, но не от Димитровград, а е от Асеновград. Дойде един чук с проблеми за жена му, да се молиме, вика аз имам агенция, такава, погребална агенция. Всеки ден погребаваме човечета. И питам свещеник, отец Георги, ти вярваш ли, че тия хора ще възкръснат? Той ми, Иване бе, ма ти си образован човек, ма как ще възкръснат бе, нали ви ще да ги първаме? Какво значи това свещеник? Нито той ще влезе, нито на Иван позволява да влезе, защото Иван вярва, че тия хора един ден Бог като каже ще възкръснат. Разбирате ли какво става? И сега, преди, кога беше? Петък. Сънувах сън. Аз се молих за, ти го знаеш, Кирчо Любено. Нали го знаеш? Завърши духовна академия. На времето ние бехме с него приятели. Нали? Ти бехме приятели. Виждахме си, срещахме си, идваше ми на гости. Имам подаръци от него там, някои неща. Когато бех без работа, обаче,
Аз работих 2 години, се занимавах с гаварство. И той ме покани да работиме в Малашевци. Там един негов колега иска да даде там помещение да правим гъби, двамата. Обаче през нощта Господ ми каза, този човек Малашевци е офицер от Държавна сигурност. И аз му казах на Кирчо, и той Кирчо не съм знаел. Обаче след няколко дни сънувах сън, в който ми се казва, Кирил, отива в Конгрешанската църква, а там му даваха да проповядва Конгрешанската църква. Кирил идва тук на църква, излиза 5 минути преди службата и отива доброволния отряд на пазара и там докладва кои хора са на църква, кой се е обадил, кой е питал, кой казва. Всичко си записва в една тетрадка и носи там и докладва. Кажи му, че ако не спре, ще умре. А той е млад, хубав човек, даже се занимаваше там с природолечение, вана си имаше, с този Димков беха някакви там нещо познати. И аз отивам и му казвам. Той се е усмихна и сега така, обаче усмивката му я усетих, че е фалшива. Така усмихна се, ама като че ли си озърби. И викам, вика не е верно. И Святия Дух ми казва, сега иди пак в неделя, но вземи си очила, защото има опасност да те повредят. Служи си очила. И аз си служих очила, отидах там, мина службата, той стана 5 минути преди. Аз станах от църквата и дигнах ръката. 5 минути преди службата. И той отиде. Отиде си, нали, излезна и замина. Отиде в доброволния отряд да доплава. И много скоро, може би след около един месец, внезапно почина. И аз сънувах, че са го вързали за краката надолу с главата и го бият с тояги и с камшици. И аз си помислих, това е сънят, си помислих. А знам, че него са го тормозили от Държавна сигурност. Той имаше, беше си вземал, работеше към съвета нещо, беше си вземал место в Панчарево. Не сме ли ходили с теб да му помагаме? Да, аз съм работех. Да. Там гради нещо, правихме покрива му, да. Помагали сме в Панчарево. Какво гнездо беше? А някакво гнездо беше, да, Панчарево, там Панчаревците. И го убият. И аз си мисля, закачали сте го ти от Държавна сигурност и са го млели, са го били, той се отказал да бъде доносник. И може би така е получил инсулт и е умрял. Така си помисли, така си го прецених, нали, приятел ми. Но в петък сънувах сън. Че го срещам некъде в София и той вика, ела с мен, отиваме в една къща, да посетим там един дом. И отивам в една къща с 3 стаи, големи стаи, 2 стаи, едната от тук и една средна стая. Влизаме там и те, негови приятели на Кирчо, здрасти, отиват в едната стая, другата стая, но по едно време почнаха да идват жени там и една жена нещо ми разправя на мене, вика, ама ти защо си с такива дрехи, а пък аз съм облечен като моторист с кожени дрехи и такива обувките ми като тия кубинките, нали, на войниците, големи, здрави обувки и такива, такъв панталон, такива
Защо си с такива дрехи? Аз си кажа, ми и такива ми са дрехи. И следващия миг виждам, че тия жени влизат в едната стая, от едната стая жени, от другата мъже, едните мъже отидат при мъже, това жените при мъжете и почват да бусят. И там се забиват и вършат мърсоти. И аз се чуда какво е, и сега си мислят, че това блудство не е със жени. Това е блудството на християнина с партията и държавна сигурност. Това е духовно блудство. И изведнъж тая книга, тая къща се срива. И аз виждам как падат гредите, но аз съм настрани някак си, така Господ ми дава. И после се издигам някъде във въздух и гледам, че всичките Кирчо и неговите приятели попадат в един конусовиден някакъв трап, като кратер на вулкан. Обаче всички са голи и се опитват да излезнат от кратера. Но аз ги виждам отгоре. Правят една, две, три крачки и изведнъж това стените на кратера са от пясък. Правят една, две крачки и падат долу. Правят и страшен ужас, голи. Това и какво разбирам аз сега за Кирил? Че е там. За съжаление. Така че внимавайте. Ако има между нас такива информатори, да знаят, че там ще се намерят. Това е блудство с духа на Антихриста. Това е блудство с духа на Антихриста. Когато предавате хората, когато ги... А нямам нищо против него, приятел ми е, правил ми е добро, дал ми е пари на заем. Аз съм му дал пари на заем, когато имал проблем. Нали, имаш ли нещо против него? Не, но... не само обаче, обаче да се покаят информаторите, защото те казват, ние сме се покаяли. Какво сте се покаяли? Знаеш ли кой се е покаял? Тоя, който дойде на Боли на Лива, да и каза, брат Петър, аз пишах гоноси против теб. Нямам мир от тогава. 10 години след проблем, помоли се за мен. Нямам мир. Не бой се, прощавам ти. Писал си, долу си го плащам. Георги от Бачкиро, идваше на Бачкиро. Покани ми от тех на гости. В Лосогеница живее. Беше изготвила там нещо, майка му изготвила, седнахме, ядеме. И той каза, брат Петре, аз пиша долу си против тебе, човек. Получавам по 40 лева на долу. Гледате, къде ходиш, какво говориш, пиша в един тетер и носа там и дава. 40 лева. Искам да ме разбереш. Вика, моята слабост са жените. Но жената вика, хубавата жена трябва да я заведеш на ресторан. Нали, да хапнете, да пинете, да дойдете под настроение и тогава да се предадеме на ласки и любов. А за това вика, трябва пари. А аз съм дърводелец, вика, и работа за една мижава, вика, заплата, да си плащам, виж към голем апартамент, само не мога да си плата, вика, консумативи. И тия 40 лева, като ми ги дадат, една вечер, вика, шапка на тояга. И си пишат долу си против теб, Георги, покай се! Покай се, ще гориш в ада. Аз ти прощавам, а ти не пишеш само доноси против мен. Ти пишеш и против пастира, пишеш и против другите. Ще се събудиш в ада, момче. Това е положението. Тия, за съжаление, говориме ги тия неща, които има хора, които си мислят, нали, че така ще минем между капките. Няма да минем. Няма да минем. За всяко нещо ще даваме отговор. Спомнете си думите на Исус. Човеците ще отговарят за всяка празна дума. За всяка празна дума.
И сега как да се молим за такива хора, нали идват болни, отрати от тумори. Ами, изнамерявам на мъжа си. Ами викам, нали, по-тежки случаи. Викам, семейно ли си? Да. Как се жени за мъжа? Еми, започнах с него да му изнамерявам, нали, да блудствам, да превъводействам, а той беше семейен. И имаше дете. И той зареза жена си и детето си и сега се ожени за мен. Ама сега аз съм болно от ръка. И даваш ли смет, какво си направи? Защото много хора си мислят, нали, повтарям го това. Чух ясен глас на Святия Дух. Всички, които считат блудството и превъводейството за нищо, имат отворени вратите на ада пред себе. Знаете за момичето от Божия църква и за летеца тук от това, Доброславци. Ето, това трети път ми е дадено да сънувам, че съм пред вратите на ада. Кво правят тия тук? Той е превъводей и с тя е блудник. И когато му казвам, той задирам жените. Абе, човек ще умреш. Задирам жените ви. Чувствал, не се чувствал добре. И сестра Янка идва, знаеш ли, он е летеца, какво стана? Какво? Разболе се от рак на лимфите. Ето, Красимир Богович е от рак на лимфите. Абе, да спре! Сестра Янка казва. Абе, омагьосан е, бе, брат Петър. Има хубава жена, като картина. Две дечица има. А тая, вика, работи в поделението. Тя е грозна, вика, като орел, вика. И какво му направила, той един хубавец със сини очи, рус хубав, какво му направи, вика на тоя, омагьосала го е тая. И какво правя тук? Той е блудник, тя е блудница, той е прелюбодей. Чакам да ги хвърля в ад. И наскоро след това стара Янка офицера почина. Онова момичето, което го сънувах, също беше болно от рак. На гениталите, Дълщат, един иранец и иракчанин. Отива при нея, молим се на една дрешка, помазах я за нас. Абе, тая дрешка от брат Петър, тук да ти е такова, да се помолите. Не, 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 иди ми вика, доведи един от рокерите. Беше тръгнал с тия рокери, по тия техни панаири. А момичето кръстено, новородено, Святия Дух от Божия църква. Иди ми доведи еди кой си. Не мога да го доведа, защото има, как се казва, имаше грип. Нема да го пусне. Карантина. Карантина, а чужденците ги пусне. Абе, чуваш ли ме, момиче, дай тук да се ме... Не ме интересува. И както си говорихме, изведнъж започва да вика. Ужас, ужас, ужас! И издъхна. Може да си представите къде се заселила нашата мила сестра от Божия църква. Разбирате ли какво става? Ние не си даваме сметка, че Бог е свят, че нищо нечисто няма да види лицето му, че нищо нечисто няма да влезе в небесно царство. Че защото ако нещо нечисто, грешно, отиде в небето, небето ще стане грешно като земята. Бог няма да допусне там да влезе нищо нечисто. И затова иска от нас покаяние. А сега спасението се раздава с шепи. Нямате проблем, казвате. Исус Христос ме умива с кръвта си. Неговите рани, аз съм изцелен. И край. И влизаш в небето. Ама какво правиш? Ама какви са ти делата? Ама какво говориш? Ама какво вършиш? Няма значение. Има значение. Така. Колко стана, увлекваме се, да се изправим за молитва. Кажи, сестра. Ще се помолим за Марко, Бог да му подари покаяние. За Марко, Бог да му подари покаяние, за мен за работа. Сега, не знам да ми чул, че тук не се виждам да идва. Един младеж, Мирчо. Мирчо, обратен в Австрия. Дойде на нашите събрания, той е чул, той слуша нашите предавания. Има двама души освободени като него.
И сега той е свободен, вчера ми се вади, даде той ни прати при тази Галина, която е със ръка тук на Олимпите, за която баща идва тук и казва, както се помолихте, тя спи 12 часа. Не е спала, вика, няколко дни от Бог. Има надежда. Разбираш, да се молиме за Марко, има надежда. И той иска да се молиме за още един такъв като него, но той е вършил магии. Взимал е от гробищата пръст, аз ви го казах и е хвърлил в дворове на хора, които не ги обича. Той човек да умре, он човек да умре и сега е много зле. Викам да се кае за магиите, Бог може и да не му е изпълнил клетвите. Така че и тия хора са, каквито и да са, докато са живи, Господ може да ги върне от смърт в живот. Брат Петре, аз да предложа. Ели, гръбнака, нещо ошипяване, някакви проблеми с гръбнака. Се молиме за гръбнака. Да. И за мен е също, аз имам някакви такива малки проблеми. Обаче говорих с един човек, скоро се запознах. И му предлагам, викам човек, ще се молиме за тебе в църквата. Той е зле. Опериране е белия дроб 3 пъти, бъбреците не работят, малко работят, едва ме там и вместо през бъбреците водата излиза през белия дроб. Не, не. И са му сложили тук едно такова, и то, където събира водата. И аз му викам, виж по. Катетър. Дай сега да се помолим. И той вика, бе, за мене са се молили. Та какво ли не, та доктори, та... Вика, врачки, и не, да, вика, от две години съм така. И аз му викам, бе, хубаво, добре, ние се молиме. Как да се помолиме за този човек? Я предлагам го Йордан. Да задам за хора, които не са вярващи, по-голе да се помолим. Какво? Подобен случай на неговия човек, който не е вярващ, но е много зле. Болен на химиотерапия, да. Може да се помолим или като той не е вярващ, не е хубаво. Не знам кое е. Ами... Точно това, като е зле, па да повярва. Нали? Да опита. Да опита да повярва. Поне в крайния случай, като няма други средства, няма други, да се обърне. Да се обърне към... Да се обърне, защото ако не вярва, не мога да ви обещая. Даже Господ каза да не се молим. За да не се молим. Защо? Апостол Йоан каза. Не ви казвам да се молите за човек, който не вярва. За човек, който е извършил смъртен грех. Ние не знаем дали е извършил смъртен. Но аз ви казвам, човек, който е извършил гнусни грехове, когато ги изповяда пред мен, в мене влиза Божията любов и аз ми идва да го прегърна. Обаче, когато лъже и казва, не съм направил това или онова, в мен се надига гняв. Той гняв е също на Святия Дух. И Исус казва, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не повярва, е вече осъден. В Йоанна, а в Марко казва, ще бъде осъден. И сега, когато един човек не вярва, ние може да се молиме да повярва, да повярва. Защото и царение, сега съжалявам, слушам го, брат Илия Миланов казва, Бог и царя без, как беше, безусловно, аз съм свидетел, невярващи хора, Бог ги и цари. Ама няма Господ да си наруши Словото, нали, ама вие ще кажете, ама ти си като, нали, Словото в буквата. Господ може да е изцелил някой човек, който не е вярвал, но той знае какво има в него. Точно така. Той знае, защото той може, когато е искрен, нали, и когато такава благодат се получава, когато питам някой човек, вярваш ли Бога? Не вярвам. А искаш ли да повярвам? Искам! И тогава идва Святия Дух и го изцелява. Обаче като каже не искам, нали казвал съм и това пример, бащата, детето му умира, искаш ли да повярваш, за да изцели Господ? Не искам. Майката, искаш ли? Не искам. Момиче, искаш ли Господ да те изцели? Искам. А искаш, за да те изцели, трябва да повярваш, че Исус е Син Божий. Вярата е, ти дадем едно евангелче да го четеш и да вярваш, че това, което пише там, това е вярата. Да не мислиш, че искаме нещо да правиш. Искаш ли да повярваш? Не искам. Умре. Не може.
21 годишно момиче. Кажи, сестро, има да кажеш нещо? Да, излез? Да кажа за Цветелина, за която сте. Какво става? Обърви се към народ. Много по-добре и върви към подобрение. Ще дойде да, да благодари и да каже на Господ. На Господ. Да, на, на Господ. А какво? А Цветелина, какво Цветелина? Е кази на народа? Какво е била болна? Ами, тя имаше и разсейки от... От? Рак на гърдата, но в белия дроб намираха петна. И в белия дроб. Идохме с брат Петър, той дойде и изповяда се, повярва. Даже имаше след това един момент, че така малко се катурна на една страна да ходи при някой, който щял да прави там чрез Исус Христос. Казахме не в никакъв случай с брат ми, отидохме, се молихме и ние с не. И, отрече се от всичко това и сега в момента е много по-добре. А бе, слава там имаше, там Таня, другите отидаха, тя дете ли има? Има голямо момиче, да. Тя, здраво ли е това беше? Добре ли? Добре, за сега. Добре, да. Защото докато говориш, не? Да. Нали, че да пред мене си призна всичко. Да. И когато се помолих, такова помазание, много. Такова помазание, голямо. И тя ме прегърна, прегърна ме, ама не ме прегръща с поход, а ме прегърна наистина като брат да. И сестра. Защо тя усети това помазание и върху нея. Ето го, това е, това хиляди пъти го усещам. И когато, абе, това направих, откранах, излагах. Ето тая жена сега в ВМИ, там не ВМИ, бойната болница каза, еми, обичаш да пипам да крада. Откранах една беришка, откранах една такова, откранах. А това е демон, а това е дух. И мъжът, като разбрал и свърнал всички буклуци, и неко, ние, Елена Занки, не знам дали си спомняте, тя беше преподавателка в университета. И стана събранието некои и каза, краде. Какво? А, така, аз съм преподавател, хова не ще краде. И ние се молиме и пак Святия Дух. Краде цветя. А, цветя, да. Като видя хубави цветя в някой двор, вика, огледам се, набера си няколко цветя. Веро, краде цветя. Ама Бог ето вижда, че краде цветя. И Бог е царил от псориазис, от кобеш, от диабет. Така че ще се молим за Цветелинка. Цветелинка. Добре, да се молим за Цветелина. Господ да я защити, слава на Бога. Ето, ето резултатите. Ама когато човека си признае грех. Ще се молим и за Марко. Вярвайте за тия хора да се молим. Те са обречени. Те са обречени хора. Нали? Говоря ви за Христос, за този, кой беше Милчо. Той ни слуша редовно. Нали? Той е бивш хомосексуалист Милчо. Живял е с такъв човек. Сега друг, негов, такъв пак хомосексуалист, се кае, иска да се покае, иска да дойде да се молиме. Вижда, че той се е променил. Демон е това. Никакво така науката там, ген. Не се раждали така. При раждането били такива, такъв бил гена. Никакъв ген, демон. Господи, благодариме ти за тия изцерения, благодариме ти за Цветелина, благослови нея и нейната дъщеричка, дай съвършено пълно изцерение. Моля те да я пазиш от тия фалшиви учители, които я теглят насам и натам, за да загуби изцерението. Молиме те, Господи, да я опази съвършено, в пълна вяра да й даваш, че от Тебе, Ти си изцерителът, не човек. Божия пръст върши това. Не може човек да върши тия изцерения. Амин. Също те молиме, Господи, за Бранимир. Този млад човек на 47 години е починала дъщеря му и той се е пропил и в резултат на това пиене. Господи се е разболел от цироза. Моля те да го освободиш от демона, на отчаянието, но от демона. Откри му, че неговата дъщеря е жива, тя е при Тебе, Господи. Да се свести, да се опомни, помогни му
да хвърли чашата и да бъде изцерен и да се върне в живота. Господи, ти много пъти си изцерявал сестра Юлия от Плевен, молиме те отново да я възстановиш и цариш. Молиме те, Господи, за Галина. Молиме те да й дадеш съвършено изцерение. Господи, ето нейния баща свидетелства, че след като сме си помолили, тя е спала 10-12 часа. Моля те, Господи, да изчезнат раковите клетки от лимфите. Да, ръката и да бъде възстановена, голямата рана на рамото да изчезне, да се свие. Амин. И Галина да дойде и баща и да дойдат тук да свидетелстват. Молиме те за нашата сестра Веселка, Господи. Тя е оперирана от тумор в главата с разсейки. Има момченце на 7-8 години. Тя се изповяда и аз вярвам, че ти ще стопиш и унищожиш тия туморни образования, ще изцериш да отгледа детенцето си, Господи. Амин. Молиме те за сестра Елена, която изповяда, че е била член на партията, но сега е в църквата, пее на клира, но има рак на стомаха. Докосни се до нея, Господи, прости греховете и цери Елена. Молиме те за Йорданка, която оперира от тумор в главата. Господи, дай съвършено изцерение на Йорданка, да я видиме между нас да свидетелства. Амин. Слава да бъде на името ти. Отново те молиме за Елвира, която е във военната болница. Автоимунна, но заболяване, лекарите са и казали на нея и на съпруга й. Ние правиме всичко възможно, но сме до тук. Тази болест е неизлечима. Господи, смили се, придай вяра. За тях е неизлечима, сигурно е истина. Те говорят истината, но не и за Тебе, Господи. Защото за Тебе всички болести са излечими. Амин. Да, Господи. Господи, аз вярвам, че Ти ми говори на сън и каза, който приеме мирния договор от сърце и го повярва, ще бъде изцерен от всяка болест, от всяка немощ и от рака. Милост, Господи. Елвира, приеме мирния договор. Господи, изпълни обещанието си върху Елмира, да я видиме между нас. И сирена, а и лекарите да се зарадват. Даже един от лекарите е казал, погледнал е нагоре и казал, само той може да й помогне. И затова и лекарите и ние викаме към Тебе, помогни на Елвира, Господи. Ето тя има две малки момчечица на 8 и на 6 години. Върни майка им, Господи, при тях. И сирена да отгледа дечицата си. Господи, молиме те за съвършено изцерение и възстановяване на сестра Райна. Амин. За пълно изцерение. Молиме те за Деляна. Господи, ето аз съм свидетел, че се молихме за жената на брат Христо Петров. Имаше същия проблем и тия изцери. Нека и Деляна да бъде между изцерените. Благодариме ти за изцерението на Гергана, Господи. Благодариме ти за изцерението на рака на гърдата й. Но те молиме да укрепиш вярата и да й предеш сила. Господи, да й дадеш сили да помага на мъжа си. Господи, който има проблем с десния крак. Молиме те, остава му тази седмица да напусне работата, той ходи с болния крак на работа. Господи, и там работи по 10 часа. Смили се за Мирослав и цери го съвършено. Доведи дъщеря му до пълно божествено покаяние, да не загуби душата си, като живее така във гря. Господи, благодариме ти за изцерението на Красимир. Той е на работа. Той пищеше и плачеше тук, на вратата. Сега е на работа, радва се.
на здраве, но има още проблеми за съвършеното му очистване и царение. Моля те да му дадеш сини, да се и на, да докараш жена му до покаяние. И този куп от негодни, нечестиви книги в двора му да бъде изгоран и унищожен, за да няма никаква пречка за неговото пълно божествено и царение. Молиме ти за тази сестра, която си я освободил, но тя има още проблеми и затова те молиме за нейното пълно божествено освобождение и царение на духа, душата и тялото й. Слава да бъде името ти! Мини сега от глава на глава. Да, Господи. Душе святи, в името на Господ Исус Христос те молиме и изцерявай очи, уши, главоболия, кожни заболявания, трахеи, ранопроводи, гърла, ръце, крака, стави, кости, молиме те, стопявай шипове, стопи шиповете по гръбнака на сестра Елия, изцерявай артрити, изцерявай, Господи, черни дробове. Амин. И царявай бъбреци. Да, Господи. И царявай жлъчки. Амин. Да, Господи. Молиме те за жлъчката на Елвира, Господи. Стопи тоя камък в жлъчката й. Милост, Господи. Освободи я, Господи, да изсвърли тоя камък. Слава да бъде. Халилуя, слава да бъде на името ти. Благодариме ти, че ще изцериш Елвира. Благодариме ти за, за Емилия. Благодариме ти за Лора и цели ги съвършено. Амин. Господи, помилвай, слава да бъде на името ти. Молиме те за брат Антонио. Господи, и цели го съвършено и дай му съвършено здраве. Сега отново те молиме и за тия човеци, Господи, които сестрата и брат Антонио предлага. Невярващи са, но са в покаяно състояние. Говори им на сън в нощно видение. Всички сънища, видения, откровения са Твои. Душе святи, привлечи ги към Исус, за да бъдат спасени душите и царени телата. Амин. Молиме Те за Марко, Господи, както развърза Христо, както развърза този човек в Англия, както развърза Милчо, освободи, развържи и цари Марко. Алилуя, Господи, помогни му да намери истината и да спаси душата му. Господи, слава Тебе! Милост за тия души, които са ни помолили да се молиме за тях. Молиме Те за тази жена от Стара Загора, която е с някакво нападение, някакъв демон, сексуален я души. В името на Исус, Господи, дай спасително и искрено покаяние. Милост, Господи! Помогни му, Господи! Този наш брат, който не може да се откаже от порнографията и така тя го убива и осквернява целия му дом. Господи, помогни му, развържи го от тия гносоти, да се погноси, дай му сън видение, къде ще се събуди, ако продължава нощно време да гледа тия буклуци. Господи, милост, милост за всеки един от нас. Молиме те за работата на сестра Йоана. Молиме те твоя пръст, твоята ръка да се постави върху нейната работа и нещата да се оправят и да тръгнат. Слава да бъде на името ти. Молиме те за Кирил, освободи го от демона на хазарта. Господи, милост, милост за Емилия и за Кристина, тия момичета, мъчени от този дявол на шизофрения, в името на Исус да напусне духа, душата и телата им. Амин. Молиме те за брат Николай и за Теменушка, сили им давай, здраве им давай. Да. Молиме те, Господи, промени за ице, промишли за съвършено и царение на дъщерите им. Слава да бъде на името ти, Господи, помилвай ни. Отново и отново те молиме
прегледай ни на Твоя небесен скенер и каквото има увредено от телата ни, или душите ни, или духовете ни, отстрани го, Господи. Отстрани от нас всякакво демонично влияние. От нас и от домовете ни, от роднините ни, от родовете ни. Амин. Благодарим и ти, оставаме се в Твоите ръце и сега всички желаем да ти се помолим с молитвата, с която Твоя син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез Когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Святия и Дева Мария и стана човек и бе раснат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Дух Святия, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се поклоняваме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил сред пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Бранимир, Бранимир, или Бранимир беше. Има едни кучета, които ни казват овчарки, те са красиви така. Виждам само главата на това куче. Красива глава. Ами, кучето е пророк, ама може и да има, да е имал, да е вярвал и след това, като убива нали, дъщеричката му, да е сърдит на Бога. Има такива случаи. Има една проповед на Дейвид, който съм сърдит и се на Бога. И то разказва за такива случаи, където хората са загубили жена си, детето си и след това се разсърдили на Бога. Мога да си дам сметка, има един индиец, как се казваше, който е повярвал и пита Бога, защо това е причина. Синг. А? Синг, беше си. Саду Сундар Синг. И когато майка му вече трябва да си отиде, той вижда, че един ангел, едно момиче като ангел пристига, каза майко, аз съм, не бой се, идвам да ти заведа при Исус. Така че ние не знаем, духовните ни не бива да се
да се отчаяваме, нали, Господ да му помогне, ако е така сърдит на Бога и да се профила на тази работа. Но не е лесно да гледаш едно дете до 15 години и да го видиш как си заминава отстрани. Казвай на това. Йорданка. И отия срещу мен, брат. И отия. Заглава не срещу мен, ама нещо върха и такъв един крив, нещо не хрест. Еми има нещо да изглажда. Изглажда време отношенията. Елвира. Абе, сега си мисля, защото виждам мястото, където е между университета и Народното събрание, има там на Свети Климент ли, брат Одоле? И на Свети Климент. А то е стилизирана така скулптура с издигните ръце. И там, до да, скулптурата я виждам само едва-едва, ама много ръце издигнати. Ксено неко събрание там. Еми, може би се молят за нея. Нали тя е от Добрич. Те са от Добрич, семейството и там църката се молят от Добрич. Гергана, съпругата майцата, разбрах, че е на врата. Абе, буквата А. На Мирослав. Да. А буквата А виждам. И си мисля, викам това, Алеф ли е, защото Господи, аз съм Алфа и Омега, обаче това си го мисля аз. Ама само виждам буквата. И нещо опитва да я скрие. Да скриеш? Да, буквата да я скрие. Еми ще го кажем, това тя да няма нещо, да скрие нещо, тая дума А. Както развърза Милчо. Не можах да не обърна внимание на името. Както развърза Милчо, така можеш и него да развържеш. Сигурно, не знам. И чувам стиха. Аз съм пътят, истината и живот. И за сестра Йоанна, абе, пак кепа ти чувам. Духовен, духовен, духовен. Духовен, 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 духовен. За Галина, която е с рак на лимфните възли, виждам череша отрупана с плодове. Ще даде плод. Неговото свидетелство ще даде плод на други хора, които са болни от рак, да се покаят, да повярват, да се насърчат. За Йорданка, която е оперирана от рак, виждам параход. Просто стои парахода, готов да потегли, може би. Но е параход с комини. Затова казвам параход, не казвам какво. Видиме да и се вадим и да придава в църквата. Парахода е в църква. Да не аз да върти света. Така, за Бранимир. Значи виждам мъж, който се дави, обаче все още е над водата, главата му е над водата, пляска така с ръце, опитва се да се задържи на повърхността. Боже, има надежда. Ай Боже, да. За Елвира. Много интересно видение, младоженци, жена в бяла сватбена рокля и мъж в черен костюм. Аз мисля, че те са венчани. Това виждам. За дъщерята на Мирослав. Куче с щръкнали уши тича напред-назад. Как се казва? Биляна мисля, че е. Биляна мисля, че е. Такова подобно. Славена да не? Славена. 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 Славена е. Господ е стреснен, защото тя живее незаконно с някакъв мъж. Той е много така остро е поставил въпроса, казал ли или се жени за това, или късаш, или напускате апартамент. Там да се махат от апартамента, да не оскърняват апартамента. Защото, за съжаление, не го разбират децата, но е да, така. Да. Греховете на децата удрат родителите. Падат проклятия върху родителите. Так,
така, за невярващите в окаяно състояние, виждам една маргаритка. Има резултат за тия двама души, които не вярват, Господ да им говори, това има начин да им проговори. За брат, който гледа порнография, виждам валяк. И че момачка на валяк. Те не мога да се откажа. Как не можеш, че опиш телевизор? Викаме, аз го гледам, викаме. На интернет. На който ги му бъде. Какво си гледаме? Това са мръсотиве, това са сатанисти. Ама духа го държи. Те, които правят порнографските филми, са сатанисти. Искат да покарат целия свят. Това е задача. И за символа на вярата, докато го изговаряхме, виждам заря. Тържество, така на радост. Да, бе. Често да го казваме символа на вярата. Да. Добре. За Йоанна имам нещо, ама искам да я питам и да го кажа лично. Да, така че... Така, за Герган, за Галина. За Галина, брат Петре, една змия тръгва да хапе и един крак в тъмен панталон да я ритне. Тя пак се дръпне, пак отива да хапе, крака пак да я ритне пак и така няколко пъти. За Галина. Галина има приятел, който не е вярващ и ние казахме. Жени се ожени за този приятел, а той не е вярващ. Тя не може да... Тя лежи сега, нали? Тук е среда на работа, полна е от рак на лейките. Дето баща е преди тук. Дето е спавал след като сме се помолили 10-12 часа. Но дявола я дебне там. Тя може да ти го харесва, да го обича и той да я... Подведе, той не е вярващ, атеи се. Ние, какво да кажем? Аз ти казах това. По-добре живеят двама невярващи, отколкото вярващи не вярват. А са два свята. Един е духа на Антихриста, другия е Христос. Те не може да живеят. Нали? Ама той може да повярва. Нали пише там? Жено ми, знаеш, че чрез тебе ще спаси мъжът. Може, и аз знам, в Баптистката църква има един мъж, който се ожени за невярващо момиче. 30 години се моли за жена си и накрая след 30 години тя повярва. След 30 години. Правете го смет. Да. За сестра Лайна, виждам и обяснява на някой нещо. Обяснява така с ръцете и прави този знак. Това обяснява на някой, не знам. Значи? Като нещо зарезане. Нещо отрезва, трябва да отрезане. Не, така обяснява на някой, обяснява. Е, чуваш ли, здравцете? Да. Трябва да отреже нещо. Трябва да отреже нещо, да не би, да не е простила нещо на мъжа си или на някой друг. Да не би да не е простила на некои това преча да те реже. Кажи го, нещо трябва да отрежеш, да го махнеш. Айде, деца, че се правих името за... Елвира ли? Елвира. Виждам прозореца на едно мазе. Мазетата са нискодолу. Да. И прозореца, и от този прозорец излиза... черна вода, не мътна, черна вода. Излизат прозореца на мазето. Да нямат нещо по мазето, там нещо на скрито. Нещо. Той каза, че мъже и всичко изхвърлял дрехи, нали, такива тяхто второ потреба и мисли, че нали, не се знае тия дрехи, дали са нечисти. И чисти за много работи, но може би... Не знам, това виждам. Ваше му казва и можете да изхвърлят. Да си провери мазето. Да си провери мазето, то е точно мазето, защото той от къща мога да изсваля, а мазето кой знае какво е било. След това, значи, за сестра Ивана се моли, гледаме прашна пътека. Не мога да кажа точно, и на два реда пирони.
И аз, хода, нали, върва след пирон да видя, бе, какво става, къде си е пирон? Не, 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 забити са главите им отгоре. Отгоре главите. И върва така и гледам, някаква машинка, не я виждам машинката, само виждам, че върви едно нещо и ги забива по пътя, по пътеката и ги забива. Тък, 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 и машинка някаква. Не е лошо това, да, лошо е това са нагоре. Пиралите, че има опасност да се подведат. Но тия пирони, значи аз така мисля, че пътя се поправя, като се забива. А те пречат, като стърчаш. Стърчат, да. Стърчат отгоре. Като се набият едната, значи пътя се оправя. Значи, за... ти като се моли вече към края на молитвата, се моли Бог да отмахне от душите ни и от телата ни това, което утре да се махне. Да, очисти. Гледам един особен инструмент. Не знам, не съм виждал такова нещо. Черен инструмент. И отстрани така някакви тръни, такива бодили. И този инструмент като седи, се минава и те тръните падат настрани, нали? Падат на, настрани. Еми, тръни бодили около нас. Да. Нали, това има, има такива чистачки, да, които да. Са с ножове. Нали, въртящ се нож и тоя нож достригва тревата да. И всичко. Някакъв Божи инструмент е, щом не го е виждал. Да. Не, обаче, да, той не го е виждал нещо, но това е духовен. Обаче черно, с, като челюст имаш и обаче два реда челюсти. Отпред като, нали, чисти тръните, като френски ключ и зад него пак още едни такива две челюсти. Нещо на тако ми заприлича, нали? Може би ги подрязва. Ама не беше подрязване, той просто не, като минава и те че... полегат, полегат, не? Полегат, все едно като падат, нещо ги е смутна. Започва. Ама това относно мазето. Кое? Относно мазето. Мазето, да. Ама не е само мазе на къща. А на човешката на душа. Човек, може и на човек. Защото мазето. Там мазето има и други мазето неща. Мазето се крият работи. Да. Нали? Нещо се крият. Ами, а това, за тая машинка за какво беше? За нас, когато се молихме. Когато да, Бог да ни очисти, да очисти душите и, са, и телата ни, каза. Да се очистят от това, което трябва да бъде очистено. Да, тия трънише маха. Добре. Се изправихме. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Иисус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. България. Амин. И в целия свят. От сега и до века. Амин. Амин. А, брат Петре, бе да кажа пред църквата две думи. Да. Значи това, което каза брат Петре, искам да го потвърда преди, нали, преди молитвата. Значи, когато Бог каже нещо, трябва да е точно както го е казал. Както го е казал. Имах проблем с едното око преди години там. И сънувам сън. И чувам, Бог ми каза, ще се помоли Петър Велев да се помоли за теб. Добре. Отиваме на църква и аз казвам, брат Петре, бе, сънувах така и така. Бог каза, ти да се помолиш, той ка добре. И на края на службата, нали? Брат Петър казва, брат Димитър, ела да се помолиме. И брат Димитър се моли за мен. Окото не се опре. Отивам на следващата седмица, викам, брат Петре, Бог каза, ти, не брат Димитър. Когато той се помоли, така стана. Както Бог го каза, така трябва да стане. Иначе не става. Не става, да, нали, трябва да се обръзва. Ама така не става. Нали, аз съм усещал, когато брат Димитър се моли, също има помазание. Така че да не се... Ама не, аз не казвам, че то не е. Но когато той каже нещо, Господ, трябва да се изпълни точно. Трябва да е точно така. Да, а ние трябва да, го да послушаме и да го повярваме. Нали? Добре. А това видение за Йоанна, което имах, е верно.
Само за това, за изцеленията, правиме добре връзката и съответно след това да благодарим на Господ, но не си задаваме въпроса защо попадаме в болести. И това трябва да всеки от нас да си... Попадаме повечето, нали, учители казват, когато ето сега, нали, молим се за някакъв българин, който е 10 езика знае, живее в Швеция, конгрешанин, и се молиме и с брат Антонио, има видение за него, видение за баща му, и му казваме, че той не трябва да съди баща си, баща му, каквото и да прави, нечестието на баща му не е негова чест. Той се обадил там и казал, кажи му на Петър Велев, че аз не го вярвам това видение на Антонио, ако не, то Господ ще ми говори, той ще ми каже на мене. А тая болест ми е за мене за изпитание. Голема част от конгрешаните и баптисти са на мене, че всяка болест им е пратена за изпитание. Има и такива случаи. Това е Йов. Ама като погледна живота им, не са Йововци, сега да извинят. Поред мене 90% от болестите са поради греха ни или на следствена обремененост. Да. Това е истината. Нали, нали, слушах проповед там за 138 години, че Бог му е дал изпитание, че той не е виновен, че това е за Божия слава, за да бъде прославен, а Исус му казва в храма, като го иде после, му казва. Ти сега, не дей греши вече. И аз питам този пастир, какво значи думата вече? Вече. Значи е грешил. Вече.